Добро утро! Деня започва! Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Владимир Ковачев, Иво Бързаков и Юлия Наева ще ви правим компания до 9. Обратното броене до Коледа започна. Надяваме се и че всеки от вас ще намери своята добра новина за 2020 година. Споделете я с нас на нашата Facebook страница. Там очакваме и вашите въпроси и коментари по темите ни днес. Васил Детелинов, нашия редактор, ще следи за всичко, което ни пишете. Един извънреден брифинг в 3 сутринта имаше тази вечер, тази сутрин, по повод новите ограничения, наложени от Великобритания заради новия щам на вируса COVID-19. За този щам ще говорим в нашето предаване, но подробности от брифинга сега с Юлия. Точно така, ще информираме нашите зрители за този брифинг, който беше около 3 часа тази нощ. Здравният министър Костадин Ангелов обяви, че днес е свикан на извънреден Европейски съвет, на който лидерите на страните членки ще обсъдят нови мерки за борба с пандемията. Така че ще информираме подробно за това какво се случи на летище София, където беше Костадин Ангелов. Там беше и нашият репортер Иво Никодимов. А пък новите случаи на COVID в нашата страна са по-малко и конкретно те са 166, но знаете, в понеделник сутрин обичайно и тестовете са по-малко. 790 са PCR тестовете, които са били направени за денонощието, така че подробности за картината по света и у нас след малко в първата ни емисия. Благодаря ти, Юлия. Какво в спорта и въобще коментираме сега? Ами аз нямам толкова актуални новини, колкото Юлето, защото крайна сметка новините са от вчерашния ден, така го кажем, от късните часове на вчерашния ден и те са свързани с Ботев Пловдив. Руският милиардер Антон Зингаревич ще започне преговори за придобиването на собствеността на пловдивския тим. Малко повече в спортната емисия ще разберете. Малко по-късно в предаването ще говорим за едно много рядко небесно явление, но пък какво ще бъде времето днес и ще можем ли да го видим изобщо това небесно явление, Влади? Ами, не се знае 50-50 и предимно облачно ще се задържи днес. 60/40. Даже по-скоро, да. В цялата страна вече спасение няма и в планините, където също ще е предимно облачно. По най-високите върхове и сняг ще превалява. Да видим дали ще видим. Да, добре. Така започва понеделник. Останете с нас до 9. Понеделник сутрин в денят започва. Какво се случва с лечението на онкоболните в условия на COVID-19? Гост – бившият министър на здравеопазването доктор Стефан Константинов. След обира на инкасо автомобила в Перник. Какви мерки за сигурност са предприяти в града? И още – има ли пропуск в охраната на огромната сума? Ще има ли преизчисление на сметките за парно за ноември, след като КЕВР проверява топлофикация София? Как се копае биткоин и на какво се дължи ръста в цената му? За първи път от 4 века насам, планетите Юпитер и Сатурн ще се доближат в нощното небе. Как ще наблюдаваме астрономическото явление? Ще направим едно обобщение на последните, буквално последни новини, свързани с разпространението на коронавируса в нашата страна, а и в Великобритания. Разбрахте сега и преди малко от новините по света и у нас. Министър-председател Бойко Борисов свика работно съвещание в връзка с новия щам COVID-19. В срещата участваха вице-премиера и министър на външните работи Екатерина Захариева, министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията Росен Желязков и министъра на здравеопазването Костадин Ангелов. На заседанието, знаете, беше обсъден начина, по който България ще реагира по отношение на новия щам на коронавируса, установен в Великобритания. След като вчера, по-рано, със заповед на здравния министър, се въведе и 10-дневна карантина за всички лица, влизащи на територията на България от Обединеното кралство. За тази среща ще стане дума и малко по-късно, както и за новия коронавирус, т.е. щам на коронавирус, който вече се среща в Великобритания, а за неговото разпространение и начин на ограничаване ще говорим малко по-късно с професор Радостина Александрова за всичко важно, което трябва да знаем за новия щам. Но ето сега обобщението. Няма доказателства, че новата форма на коронавируса е по-смъртоносна или реагира различно на създадените ваксини, но моделите сочат, че е със 70% по-лесно преносима, обявиха британските власти. За сега липсват научни данни за евентуални генетични промени и ефектите върху поведението на COVID-19. Първият случай на острова е бил разпознат в средата на октомври от проба, взета през септември.
Чуха се критики срещу правителството, че налага ефективно затваряне на 16 милиона души броени дни преди Коледа. Здравният министър Мат Хенкок увери, че решението е било взето бързо след доказателства, че новата форма на патогена е причина за ръста на заразените. Премиерът Джонсън се отказа от плановете си да разреши за празника събиране на закрито на 3 домакинства за 5 дни през празничния период. Ако е нужно, така да бъде, ако помогне да се отървем от вируса по-бързо. Коледа е само 2 дни. Можем да празнуваме през януари, февруари. Ако се предава по-лесно, това е тревожно, но дали е неочаквано? Вирусите мутират и отново има усещането, че сме хванати неподготвени на правителствено равнище. От откриването на патогена са регистрирани 400 негови малки промени, но те не засягат характеристиката му, заяви пред нашите камери главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. За разлика от тази промяна, която беше хваната в Великобритания, тя е съществена промяна в спайк протеина, в този протеин, който е на шипчетата. А той е отговорен за имунитет. Ако той се промени, това ще ни създаде големи проблеми. За сега доказателства са, че тая промяна води до по-лесно предаване на вируса, което е много неприятно, но ще следим развитието. Да. Нидерландия реагира с забрана на всички пътнически полети от Великобритания от 7 часа тази вечер наше време до 1 януари. Нидерландското правителство съобщи за над 13 000 нови случая. Нов дневен рекорд въпреки строгите ограничения, които са в сила от 14 декември. Белгия спира полети и влакове, идващи от острова от полунощ. Мисля, че за сега трябва да сме внимателни. Мерките, които взехме, са превантивни за 24 часа. След това ще решим дали трябва да ги разширим. Италия обяви, че се присъединява към тези мерки и Германия спира полетите от Великобритания и Южна Африка. Страната обяви, че не е засекла новата форма на вируса на нейна територия. Франция също обмисля сериозно забрана за полети и влакове, идващи от Обединеното кралство. Австрия работи по детайлите за такива мерки. Еврокомисията и Европейският съвет обявиха, че поддържат връзка с държавите членки по развитието на обстановката. На 24 декември все пак тръгват всички камиони с ваксини от Белгия до всички европейски страни. Вероятно или на 25-ти вечерта, или на 26-ти сутринта ние ще имаме готовност да посрещнем този камион в София. Ваксинацията трябва да започне на 27-ми. Ето още по темата. На 24 декември камионите с ваксините ще тръгнат от Белгия едновременно за всички държави членки на Евросъюза. Вероятно или на 25-ти вечерта, така навръх Коледа, или пък на 26-та сутринта ние ще имаме готовност да посрещнем този камион в София. Доцент Кунчев все пак предупреди, че във Великобритания още на първия ден от разнасянето на ваксината имало 2 инцидента с катастрофи, така че всичко трябва да се предвиди. Независимо от това обаче в София, Пловдив и Бургас има готовност ваксинирането с първите 5000 дози за 5000 медици да започне на 27 декември. Останалите 5000 дози от първата пратка ще бъдат запазени за реимунизацията на същите хора в случай, че се стигне до логистични проблеми с по-нататъчните пратки. И обещавате, че датата на първия вакциниран българин е 27 декември, третия ден на Коледа, Стефанов ден. Ако камиона пристигне на Коледа. Ако дойде камиона. Точно. Кой ще е първият вакциниран българин, ще решат болниците в София, Пловдив и Бургас. До края на януари какъв е плана? Първата седмица на януари, плюс 5000 малко по-късно, това е януарската ни квота. До края на януари се очаква да започнат и доставките на договорените количества от другата ваксина на Модерна. Което значи пък, че трябва да се подготвим за още едно предизвикателство, защото тя пък изисква минус 20 градуса съхранение и ние трябва да създадем тая хладилна верига навсякъде. През февруари се очаква да има движение по ваксината на AstraZeneca, която е по по-различна технология. Доцент Кунчев все пак предупреди, че контролът върху ваксините е драконовски и ако някъде се забележат отклонения, са възможни забавения в пратките. Независимо от това, обаче, експертите са категорични, че се върви по пътя да се даде шанс на всички българи, които до момента все още не са се сблъсквали с вируса, да бъдат ваксинирани. Темата с ваксините коментира при Георги Любенов и еврокомисар Мария Габриел. Тя каза, че всяка една държава членка се готви за предстояща имунизация и не очаква някъде да има бойкот. Но не бива да подценяваме това, че е необходимо максимално информация да достигне до хората, за да имат те доверие в нея. Това означава много информация по отношение на вторичните ефекти, много информация за това при какви условия и как се ваксинира. Така че за мен това сега е голямото предизвикателство. След старта на утрешното приравняване на бързите антигенни тестове с PCR-ите у нас, се очаква бройката в статистиката на новозаразените с COVID-19 да скочи категоричен още доцент Ангел Кунчев. С или без COVID, празниците наближават и здравните инспектори започнаха масови проверки по големите вериги магазини в цялата страна. Оказва се, че най-чести нарушители са клиентите. Санкциите пък са за управителите на магазини.
Паркингите около големите вериги хипермаркети утесняха намирането на паркомясто, пък е първото предизвикателство в голямото предколедно пазаруване. Най-привлекателни се оказаха големите магазини за детски стоки и пред тях се извиха дълги опашки. Само тези магазини ли останаха альтернатива за подаръци? Ами, така изглежда, като гледам хората. Не е ли малко неприятно толкова време да чакате сега тук на опашка? Не. Приятно, неприятно, в момента ни нямаме избор. Да. Въоръжени сте с маски. Да. Да се надяваме, че е добра защита. Здравните инспектори оглеждат първо дали се спазват мерките на опашката пред магазина. Не трябва да се допуска струпване на хора на по-малко от метър, ако са без предпазни маски. Спазват се правилата, тъй като хората са с лични предпазни средства и не се допуска струпване. Следва проверка на магазина отвътре. Оказва се, че след първите нарушения от преди седмица, сега вече се допускат по-малко хора и в магазините има ясни указания за спазване на дистанция. Правилата обаче се нарушават от клиенти, а санкцията е за управителя. В търговски обект се допускат лица с неправилно поставени лични предпазни средства, покриващи носа и устата. Съответно съставихме акт на отговорност до лице за констатираното нарушение. Този акт каква санкция може да донесе? Стойността на акта е от 300 до 1000 лева. Следващият магазин е на голяма верига за хранителни стоки. Само може без камери в магазин. Съжалявам, трябва да излезе. И в този магазин проблемът се оказва същият. Клиенти, които заради собственото си удобство свалят маската под носа, дори я поставят само на брадата. Санкцията пък е за търговския обект. Трябва да има лица, които следят дали този човек, който е влязал и си е сложил маската, продължава да стои с правилно поставена такава. Масовите проверки по магазините ще продължат и през следващите дни. Премиерът Борисов коментира, че има трайна тенденция броя на оздравелите да е по-голям от броя на заразените и отбеляза, че това се дължи само на медиците. Здравният министър Костадин Ангелов обясни, с по-високи заплати и общински жилища ще привличат медици в малките населени места. Борисов и Ангелов бяха на инспекция в завод за преработка на отпадъци в Пазарджик. 31 милиона лева са инвестирани в завода за преработка на буклук в Пазарджик. Модерните инсталации ще доведат до пречистване на въздуха. Виждате, 86-та година е спряло депото. Все било запълнено. Коя година сега се прави? Тези, които много обичат да бърборят, да се върнат назад и да видят какво те са направили за 50 години и да сравнат с нашото за няколко години. Тази инсталация обслужва 7 общини и 70 000 души. А да хвърляш буклуците по ливадите е безплатно и затова не е правено 30 години. След това минават, запалят го, троват хората и след това Ангел вика, първи сме по смъртност. Еми как няма да сте първи, като чак сега, коя 2020-та година ще свърши, се занимаваме с депа. Държавата е осигурила 1 милион лева за ремонт на учителския институт в Пазарджик, където ще могат да живеят 100 медицински сестри. Правителството стартира програма за осигуряването на сестри и лекари във всички региони в страната. Ние ще субсидираме общините с допълнително средства, като общината ще дава допълнителен стълб към заплатата им. И държавата отделно допълнително ще дава и ще получим така нареченото тристълбово финансиране или тройни заплати на лекарите и сестрите. След като преди седмици министърът на околната среда и водите алармира, че може да има водна криза в земеделието, днес съобщи, че в Пазарджик този проблем няма да съществува. Недалеч от тук се намира ВЕЦ Алеко, което е край на Баташкия водносилов път. Рехабилитираме мрежата и канала, който е така наречен Алеко канал. От тук, който ще тръгва, ще се захранва от Марица при Званичево, после от река Тополница при село Юнаците. Ще дадем възможност на всички земеделски производители, които бяха указанията на премиера, на 100%. Кметът на Пазарджик Тодор Попов изрази задоволство от подкрепата, която е направила възможно през пролета следващата година да започне изграждането на околовръстния път на Пазарджик, който ще облегчи идващия трафик от Велинград и Пещера. Без коледен спектакъл, но с рождественска литургия, католическата общност в Раковски ще посрещне Коледа. Заради пандемията, организацията по подготовката на църквата през Свето Сърце и Исусово все още не е започнала. Взети са обаче всички необходими мерки да няма струпвания на хора в храма на нощта на Бъдни вечер. Най-почитаният празник в Раковски тази година ще бъде различен. Отменени са традиционните коледни тържества, а хората ще се събират само с най-близките си. Аз специално се съборам само с моето семейство. Страхуват се, цялото село се страхуваме.
В храма се следят мерките за безопасност. Така ще бъде и в нощта на 24 декември. Рождественска литургия ще има, защото като цяло забрана за такава няма. И докато няма такава забрана, не виждам причината, за да не го направят. Всички хора, които идват, са с маска. Всички спазват дистанция. Ние идваме често, както забелязвате, църквата е голяма, предразполага да стоиме на разстояние един от друг. Има отвън също място, така че може да стоиме разделени. Заради пандемията в манастира Света Елисавета са ограничили социалните дейности и работата с деца. Но за празника успяват да привлекат доброволци, с които да пресъздадат библейската сцена с раждането на Спасителя. Някои семейства, които имаха магазини, дариха манекени. Други семейства, които имаха животни, дариха слама, дървета. Яслата е празна още, защото не е Рождество Христово. Когато дойде Рождество Христово, ще сложим също Исус детенци в яслата. В Раковски вярват, че трудните времена ще отминат, ако хората си помагат взаимно и не губят надежда. Мъж от Бобошево всяка година украсява с коледна украса едно от крайпътните дървета по пътя за Руенския манастир. Желанието му е да създаде празнично настроение на идващите по това време в манастира туристи. Светата обител е изградена близо до първата учебническа пещера на Свети Иван Рилски. Любчо Караджов от години се грижи за много от параклисите и черквите в района на Бобошево. Преди време в навечерието на Коледа, посещавайки Руенския манастир, който е на 2 км от село Скрино, решил да украси с няколко гирлянда и играчки едно от борчетата край пътя за селото и светата обител. След няколко дни придружавал група туристи и едно от децата, виждайки украсеното дърво, възкликнал радостно, че от тук и минал дядо Коледа. Тогава той решил да превърне това в традиция. И от тогава почнах да оцветявам борче. Вече 7 години, като коледна еха. И така за нова година идват много гости на село Скрино, родното място на Свети Иван Рилски. Има и хотели, и къщи за гости, идват и така се снимат. Снимат се, приятно им е. На крайпътната елха най-много се радват децата, споделя Любчо. Родителите им често отбиват в страни колите си, за да могат да я разгледат. Някои от тях поставят и свои играчки. В село Скрино също одобряват инициативата му. Казват, че украсеното дърво създава празнично настроение и на местните хора, и на идващите туристи. И радваме се. Идват ли много туристи, гости тук идват, за празник? Да, идват. Идват туристи, хубаво, чист въздух, много хубаво. В селото има 4 къщи за гости. Цяло лето идваха туристи, имахме, точно като беха разхлабавили мерките, имахме туристи и през седмицата включително. Инак събота, неделя, достатъчно. От много места, от Търговище си, идвали, от Гоце Делчев, от най-различни. Въпреки, че пандемията, аз се радвам, че събота неделя от много посетители, за празниците от много посетители. Освен Руенския манастир и първата учелническа пещера на светеца, туристите посещават и другите храмове в околността. Любчо е доволен, че с украсеното от него дърво успява да ги зарадва макар и за кратко и да им вдъхне мъничко коледен дух. Русенецът Валентин Цветков успя да навърти 550 км за 24 часа на велоаргометър в подкрепа на деца и младежи с двигателни проблеми. В маратона си той бе подпомогнат от брат си Теодор, с когото участват в множество благотворителни предизвикателства през последните години. Повече за каузата на русенските близнаци вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Пламен Андреев. Създаване на образователна платформа за деца с увреждания, подпомагане лечението на хора с онкологични заболявания и изграждането на водно-рехабилитационен център за деца с двигателни проблеми в Русе са само част от инициативите, които подпомогнаха братята-близнаци Цветкови, предизвиквайки своите възможности. При едно от тях Теодор влезе и в рекордите на Гинес за най-бързо преплуване на 10 км в езеро с една ръка. Този път брат му Валентин реши да се впусне в 24 часов маратон на велоергометър на връх рождения им ден. Въпреки пандемията и реших да направя това и да подкрепя каузата на Елян Русев, фондация Александър Русев, и да закупим водна пътека, с която децата могат да се раздвижват по-качествено и да им бъде по-лесно. А брат му Теодор и Елян Русев помагат с водна рехабилитация в различни басейни на десетки деца и младежи да стъпват все по-уверено. Те са убедени, че е все по-близо времето, в което това ще може да се случва в специализиран комплекс, проектирането на който вече е започнало.
Какво ви дава всеки един от вас двамата да каже работата с децата? Ами, човещината, която повечето хора са загубили според мен. На мен ми дава надежда и то е на лице. За всяко едно дете. Всяко едно дете, което идва при мен, е с подобрение. Финалът бе празничен като за рожден ден, но това не попречи братята Теодор и Валентин Цветкови да обещаят нови предизвикателства, с които да подпомогнат както тази, така и други благотворителни каузи. Ръчно изработен хляб ще получава до Коледа лекарите от COVID-отделението на онкологичната болница доктор Марко Марков във Варна. Дарението от Варненската пекарна е жест на благодарност към лекарите, които се борят за живота на всеки пациент, заразен с COVID-19. Шеф Анатолий Колев е собственик на пекарна във Варна. Известен е с благотворителните си акции. Самият той преди време заболява от COVID-19. И знаем колко е тежко да се лекуваш от това заболяване. Решихме за пореден път, ако може да помогне с нещо малко повече, е жест към медиците, които също са на първа линия. Те са почти всеки ден са тук с огромни смени, с супер изтощени. И това, което всъщност не искаме, малко да ги заредим, ако може. Ами аз също го изкарах за мой късмет много по-леко, може би около 2 седмици. Преди това, като всички хора, и аз казвах, няма вирус, но човек, докато не го изкара, не знае какво е. И това по този начин решихме да направим по някакъв начин, да кажем благодаря ви. Ръчно изработеният хляб е дело на майсторите в пекарната. Направен е с жив квас, освен че е вкусен, хлябът е здравословен. И всеки акт такъв на подкрепа, другото, независимо от какъв консумативи, това е много важно за нас и голяма помощ. Това е много благодаря. Дареният хляб е жест на внимание към лекарите, които денонощно се грижат за болните от коронавируса. Специализантът по хирургия Емил Добрев вече 2 месеца работи в COVID-отделението на онкоболницата. Казва, че заболяването е сериозно и не бива да се подценява. Смятам, че трябва да се вземат мерки, както от нас, така и от другите, свързани с социалното дистанциране. Това е най-важното, което може да се постигне за превенция на това заболяване. Другото, което е да се при всеки равни, всички равни симптоми, да се вземе адекватно действие и да се потърси медицинска помощ. Медикът е категоричен, че мерките за ограничаване на заразата трябва да се спазват и казва, че той самият ще се вакцинира, за да избегне срещата с COVID-19. Кратко прекъсване за реклама, останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Здравейте отново, уважаеми зрители. Едно от нещата, които ще коментираме в нашето предаване, е намерения вече разпространяващ се нов щам в Великобритания, нов щам на коронавируса. Знаете и в тази връзка, рано тази сутрин, в 3 часа сутринта имаше извънреден брифинг. Ето част от нещата, които чухме от управляващите. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са 2 неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлага полети, българските граждани вече бяха по летищата, беше невъзможно да бъдат канцелирани, трябваше да се преберат на територията на България, така че това са единствените причини, които са ни водили в вземането на това решение. Ще бъдат ли карантинирани? Всички влизащи от Обединено кралство и Северна Ирландия ще бъдат карантинирани с 10-дневна карантина, както е оказано в първоначалната ми заповед, която беше няколко часа издадена преди тази за забрана за влизането на територията на България. Министър, полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Искам да кажа, че след влизането в сила заповедта на министъра на здравеопазването с полети
В България са кацнали 667 човека, пристигащи от Обединеното кралство. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат на транзитните зони полети за обратно. Това са българските граждани да бъдат излекувани. Искам българските граждани да бъдат здрави, за да можем да спасим много повече хора тогава, когато дойде ваксината. Да, така обобщиха ситуацията рано тази сутрин управляващите. Темата може да коментирате на нашата Facebook страница. Да ни започва БНТ. Малко след 7 с професор Радостина Александрова ще коментираме това доколко опасен новия щам на COVID-19, как се разпространява той и по-важното, в очакване сме на ваксините, знаете, в нашата страна. Дали тези ваксини обхващат и този щам и ще има ли смисъл изобщо да ги поставяме? Все въпроси, които ще трябва да намерим своя отговор в следващите минути. Коментирахме за това, че в 3 сутринта малко стресиращо да има брифинг. Какво мислите вие? Абсолютно. Човека брифинг, да кажа, да, първо. Да, аз до известна степен не бях толкова изненадана, като да, човека брифинг, както вече много от колегите ме наричат. Но така или иначе, да, малко наистина е стресиращо. Няма как обаче здравните власти да на ни държат добре информирани винаги за това какво се случва в страната. Още повече, че полетите, които бяха от Великобритания тази нощ и пътниците бяха посрещнати от здравния и вътрешния министър, бяха последните. Така нареченото заварено положение, чухме и пътниците, сами са те са изненадани, така че е добре в началото на деня и ние да съобщим тази важна информация за всички, които все още не бяха така запознати с новите мерки и новия щам вече, който циркулира в Великобритания. Аз съм от другия тип хора. Трябва да кажа, че дори в нас да се провеждаше този брифинг, нямаше да го гледам. Интересно, истината ми доведе до тук от COVID-19 и малко филтрирам, така да се каже, информацията, която получавам в главата си, защото вече ми е в полза. Ами не, давай да кажем, че не сме го излъчвали на живо. Няма телевизия, която да го излъчва на живо в 3 часа. Ние за това и сега направихме това обобщение, както в новините, така и в нашето предаване. Така или иначе, Иво, с теб сме коментирали тази тема с COVID-19 в Великобритания от спортна гледна точка, там където може или не може да има публика по стадионите. Да, за това се повишиха мерките в Лондон. Да. Добре, ще продължим малко по-късно. За ваксината, понеже каза. Ти ще си направиш ваксина. Хората се питат тук в социалните мрежи. Аз им отговарям на лично съобщение дали ще си направя или не, но нека да погледнем към другите неща, които също предизвикаха различни дебати и коментари. Живота си продължава и извън COVID. Да. И за ободнедните теми също така. Антонета Балабанова, един сигнал от ЖК Дружба до блок 170. Имам оплакване относно една шахта. Отворена е, казва тя. Да се качим на паркинга ни е многократно се налага да минаваме покрай нея, но вчера така се случи, че попадна в нея и лекинко колата ми претърпящи ти. И ето е въпросната шахта, която очевидно за хората там е позната. Въпреки това обаче понякога се случва така, че не можеш да опазиш автомобила си около нея. Да, някой се опитал по някакъв начин да обезопаси. То, ако е автомобил, пак добре, но аз си мисля за някое малко дете, което се затича и не види, така може да стане по-сериозен инцидент. А сега да, сложили са тази гума като някакъв обезопасителен знак. Аз съм виждала дори пръчки, които стърчат, да, се слагат на тези шахти, които не са в вида, в който би трябвало да са. Така че... Аз веднъж в един подлез и то на доста централен булевард бях малко по-разсеян и така си вървех с колелото, бутах колелото, вървях и не видях, че няма шахта от тези, които са по-малките шахти. Mm-hmm. Стъпих с единия крак, малко ме проява за кръка, но няма проблем. Продължаваме напред. Го казваме, между другото. Продължаваме да следим и още един сюжет, за който сигнализирахме миналата седмица. И сега нашия редактор Васил Детелинов, който много често ползва този подлез, казва, че на Орлов мост, подлеза на Орлов мост, където и новата метростанция, продължава да няма осветление. Нещо, което се случва в центъра на София, като си говорим за такива происшествия, особено в по-тъмната част на денонощието. Мисля, че Столична община трябва да вземе мерки, поне за този подлез. Вероятно има много други такива, но обръщаме внимание на нещо, което се случва в центъра на града, в крайна сметка. Нека сега да погледнем в Стара Загора какво се случва. Истината за Стара Загора в тази фейсбук група Георги Коев
написа следното: може да ползвате водата от природата, но не може да я пазите чиста, чешмата на околовръстното. И ето какво е забелязал той. За пореден път подобен сюжет. Виждаме хора, които очевидно нямат търпение или нямат, как да кажа, решение къде да се изхвърлят буклуците и виждат такова в крепътното дере или там, където могат да спрат, за да пият вода в случая. Нещо, което на пролет особено изключително много лъсва, защото ако сега някакси може и ако падне сняг, разбира се, се прикрият тези отпадъци, то на пролет започваме едни почиствания, едни кампании. А пък с вас сме го коментирали как кампанийно не трябва да се случат нещата. Ако отидете да снимате, вие или някой друг, прохода на републиката, има няколко чешми там, в този път, в този участък. Всичките приличат на едно бунище. Около тях е като бунище. Въпрос на менталитет, очевидно, да. Вместо там да, да спираш, за да починеш, но не и за да си изхвърлиш отпадъци. С риск някой да ме обвинят, може да е някой наш сънародник, живеещ в чужбина, прибрал се за малко в България, казвам го, защото съм се сблъсквала с такива хора. Много подробно обясняват как се спазват правилата зад граница, като си дойдат в България, с очите си съм виждала какво правят, включително и да си хвърлят бутилки от минерална вода. Самолети от Великобритания няма да кацат. Да, пък някои са се върнали директно, решили да не останат. Забелязано в Пловдив, говорихме за мерките и тяхното спазване в противоепидемичната обстановка. Та, ето как се случват нещата в Пловдив. Спазват се мерките в кавички, както пише Емилия Ангелова. И ето и снимките, които публикува. Говорили сме за това. В крайна сметка магазините като този останаха отворени. Но това не означава, че хората вътре разбраха смисъла от това да се спазват мерките, да има дистанция. Хайде с маски, доколкото виждаме, поне това се спазва, но нищо повече. Кажи, Иво. Не, няма проблем. Да, добре. Не, мисля, че имаш нещо да коментираш. Предполагам, че сега с наближаването на коледно-новогодишните празници, много хора ще се втурнат в магазините и... Те вече го направиха, да, но тази картинка ще се повтаря и все по-често, може би, ще показваме подобни снимки. Ако разчитаме... Би следвало да е тъкмо обратното, защото в празниците консуматорското би следвало леко да се потисне за сметка на духовното. Би трябвало. Особено около Коледа. Да, всъщност точно тогава избива и това трябва да ни наведе на мислите, че изпускаме същината на идеята. Да, така. За съжаление, прав си, Влади. Но нещо красиво сега ще ми покажеш. Да, значи това са кадри от Исландия. Това е рядко явление, когато айсберг и вулкан се срещнат. Се получава следно това като черен плаж. Фактически това е река, жълтото, което го виждате. Тя е отцветена така заради сярата и металите в нея. А останалото е вулканичен пясък. И фактически това е чисто естетически е много приятна снимка. Ниво скринсейвър. Да, една игра на природата, като каза рядко явление, както вече анонсирахме малко късно предаването, ще коментираме едно друго, звездно такова, което ще се случи и днес, когато според някои учени днес също ще изгрее Витлеемската звезда, както се е случило преди 2020 години. Защо? Малко по-късно нашето предаване. А впрочем, между другото, Исландия е много интересна и от друга гледна точка там, нали, заради северното сияние. Това е, поле, лично за мен, доста мечтана дестинация Рейкявик. Тя е интересна, между другото, Рейкявик и от спортно отношение. Не знам, нали знаеш за... Продължаваме напред. Матча Фишер Спаски, 72 година по шах. Това е много известно. Има пиеса, филм, има за това нещо. Да, ти, понеже много се интересуваш от шах. Абсолютно, изключително много се интересувам аз. Аз съм любител. Ком на Г4 тогава. Продължаваме нататък, защото пък сега ще ни покажеш и нещо... Много любопитно от света на... Да. Ти ли ми покажа? Така се погледнахте, добре. Защото, да, има сняг и се предполага, че може би Влади ни го е подготвил така или иначе. Да, ние сме далеч от снежната Коледа. Обаче нещо много приятно от Канада. Какво се случва с един снежен човек? И неговия нос. И неговия нос, да. Ей, зайчето си знае работата. Видял си е. Морковчето. Много ясно. Да, добре. И още нещо забавно ви бях подготвила. Надявам се, че ще успеем да го видим.
Чакай, това не е поглед към времето. Не, върнете малко по-в началото на клипчето, моля ви, колеги. За да видим същинската част от клипа, която ми е необходима. Не. На другия клип. Този, който сега пуснахме, само че Иво жена, иска да е съвсем в началото. Ами тази така? Жена гони кегове с бира по принцип в тази вода, което е много забавно, защото е изключително наводнение, но тя гони кеговете с бира. Ами не можахме да го видим по най-добрия начин, ми, както и добре, да е. Добре, ще може да се види после, ако някой се... Тук някъде са кеговете с бира, беше аз много забавно. Аз пак не ги виждам, но ти си знаеш, може би трябваше да ги оградиш. Аз ги гледах, да. Гледах го този клип, да, беше много забавно. Пак става дума за консумация. Уважаеми зрители, ми те прилит има много по-голямо удоволствие от въздържането от консумация, отколкото отдаването и особено в прекомерни количества. Ето ги кеговете с бира. По-дълбоко духовни. Бори се и ги взима. Е, това е жена мечта. Тази жена страда. Жена мечта. Сега, както идва и европейско първенство, знаеш какво се прави. В крайна сметка, всеки мъж сяда пред телевизора и си сипва една бира. Иво в момента е съдните на изключителен пост преди Коледа и аз подкрепям Влади в това, че трябва да малко оставим на страни консуматорското ни общество. Ама то, като гледам какво сме подготвили, натам пак вървят нещата. Това е много интересен начин за така да си спечелиш подарък. А да си спечелиш, да си го заслужиш направо. Абсолютно, ето $1. Може да го приложите. Сега, особено като се стоим повече вкъщи, бихме могли да се забавляваме. Ти имаш май проблеми с избора на подаръци за екипа. Да, аз просто не съм избирала подаръци за екипа, но да, това е проблем по принцип. А ни обеща да ни купи. Не остана време. Не остана време, той си изяжда винаги и времето от спорта, така че нищо ново. Няма проблеми, тук гоним кегове с бира. Селфи. Ами селфи котка. Доста добре се справя. Определено. Да погледнем на следващите снимки. А? Кво ще кажеш? Много добре. Браво. Абе, друго си е котето, си е умно животно и може да се справи. Е, нормално, малко коте е. Да. Браво. Чудесно. Добре се справя. Каква ли му е камерата на телефона? Има поглед към нещата. Виждам, че е... И компания си. Кучетата добре справят. Ето това е любимо. Това не съм го подготвил аз, но нека го видим, да, преди да се отправим към спортните новини. С усмивка отново. Да чуем атмосферата. Да, около Коледа, за някои хора. Има атмосфера, да. Музикален поздрав. Вие можете ли да свирите на акордеон, както казва Димитър Пенев? Като малка можех, да. В детската градина. Хайде с една украса от Перник. Знаете, че помолихме нашите зрители да ни изпращат украсите от техните градове по начина, по който те ги виждат. Илица Рангелова Василева, добро утро ни пише, тя ето коледната украса на Перник. И да, постарали са се тази година в града и наистина изглежда доста празнично, много красиво осветено, на много места с коледен дух. Въпреки всичко, което се случва в момента и в хората града, малко по-късно между другото в предаването, ще коментираме един друг сюжет от Перник, не толкова празничен. Ще има ли тази година сурва, всъщност следващата? Не, няма да има, Иво, за съжаление, поне така се очертават нещата заради пандемията. Но пък може би ще има ледена парзалка. Най-вероятно. Но и тази година има вода, в крайна сметка. Но и криминален случай ще коментираме от Перника след малко. Къде са онези 1 милион, които някой отмъкна и ще бъдат ли намерени изобщо? Толкова от социалните мрежи. Продължаваме със спорта. Понеделник сутрин в денят започва. Какво се случва с лечението на онкоболните в условия на COVID-19? Гост – бившият министър на здравеопазването доктор Стефан Константинов. След обира на инкасо автомобила в Перник. Какви мерки за сигурност са предприяти в града? И още, има ли пропуск в охраната на огромната сума? Ще има ли преизчисление на сметките за парно за ноември, след като КЕВР проверява топлофикация София? Как се копае биткоин и на какво се дължи ръста в цената му?
За първи път от 4 века насам планетите Юпитер и Сатурн ще се доближат в нощното небе. Как ще наблюдаваме астрономическото явление? Здравейте, уважаеми зрители! Отваряме темата за COVID-19 в днешното ни предаване. Знаете за новия щам, който се разпространява в Великобритания. Нова заплаха или нещо съвсем очаквано? Какво наблюдаваме в момента? За това ще говорим с професор Радостина Александрова. Но преди това, вижте какво казаха на извънредния брифинг рано тази сутрин управляващите. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са две неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлага полети, българските граждани вече бяха по летищата, беше невъзможно да бъдат канцелирани, трябваше да се преберат на територията на България, така че това са единствените причини, които са ни водили в вземането на това решение. Ще бъдат ли карантинирани? Всички влизащи от Обединено кралство и Северна Ирландия ще бъдат карантинирани с 10-дневна карантина, както е оказано в първоначалната ми заповед, която беше няколко часа издадена преди тази за забрана за влизането на територията на България. Министър, полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Искам да кажа, че след влизането в сила заповедта на министъра на здравеопазването с полети в България са кацнали 667 човека, пристигащи от Обединеното кралство. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са българските граждани да бъдат излекувани. Искам българските граждани да бъдат здрави, за да можем да спасим много повече хора тогава, когато дойде ваксината. Това чухме рано тази сутрин. Още, разбира се, в развитие на деня вероятно ще се проявяват и други акценти, които ще проследим както в нашето предаване, така и в новите по света и у нас. Но сега отговорите от експерта. Както вече ви казах, тук вече професор Радостина Александрова, вирусолог от БАН. Здравейте, добро утро. Добро утро. Да започнем от там. Този нов щам, както ние го нарекохме, колко е нов? Кога е открит в Великобритания за първи път? Това, което знаем към момента от официална информация е, че той е идентифициран през месец октомври, но самата проба от пациента е взета през септември, като до началото на декември месец става ясно, че с него са засегнати доста голям брой хора, повече от 1100 в южната и в източната част на Англия. И това всъщност беше причината на 14 декември Здравното им министерство да оповести за този нов вариант и да съобщи за него на Световната здравна организация. Питам ви, защото наистина погледнах архивите и на нашето предаване. Ние говорихме за този щам преди около 2 месеца. Говорихме за това именно, че той се разпространява доста по-бързо. Така ли е? Защо? Но не е толкова смъртоносен, казахме тогава. И това вярно ли? Така, всъщност ние сме говорили за друга мутация, най-вероятно. Вижте, те са описани някъде почти 13 000 мутации във вируса, като по принцип при вирусите това е съвсем нормално да възникват мутации. Това е част от тяхната естествена еволюция, включително и за коронавирусите, които знаем вече, че в това отношение имат много по-нисък темп на промяна. Но повечето от мутациите, които възникват, на практика са неутрални, защото вирусите могат много да се изменят, те са с много висока изменчивост, но пък те в крайна сметка функционират в живи клетки на хора и животни, които пък са доста устойчиви, така че вирусът няма полза от толкова бързи и резки промени. И огромната част от мутациите при вирусите на практика са неутрални, т.е. те са невидими за нас. Понякога обаче се появяват такива, които ни правят впечатление. До момента от всички
всички тези мутации, които са познати, една единствена, и това е тази, за която ние сме говорили преди 2 месеца, D614G, единствено за нея беше доказано, че е свързана с по-лесно разпространяване на вируса, но по никакъв начин не е свързана с по-тежка клинична картина. Сега, как стои въпросът тук при този нов щам? Това не е нищо ново. Пак повтарям, съвсем очаквано беше да се появяват такива щамове, които да му помагат да се разпространява, защото в крайна сметка целта на вируса е да се разпространява. Нали? Това му е личната легенда, както тоест, би казал. Тоест, ако можем да го обобщим, а в момента са ясни два щама, този преди 2 месеца, за който сме говорили точно сега, така, които се разпространяват така по-лесно. Да, значи, а по-смъртоносни да ли са? Сега, значи, за първият щам с тази мутация по-скоро, даже не говоря за щам, тъй като тази мутация вече практически има във всички вируси, които се изолират. 10-14, както се означава. За нея е доказано наистина, че най-вероятно допринася за по-лесното разпространение. По никакъв начин не увеличава престоя в болница, не увеличава смъртността. Просто по-дълго време се задържа в горните дихателни пътища. По-усилено се размножава. Това е доказано и при животни, при хамстери, а съответно и хората, които са инфектирани с този с вирус, който има такава мутация. Тампоните съответно съдържат по-голямо количество вирус на РНК. Това, че някакъв вирус се разпространява по-лесно, по никакъв начин не означава, че той е по-смъртоносен или че причинява по-тежка клиника. Що се отнася до новия щам, за него знаем, че съдържа някъде около 17 мутации в него. Ние тук и при вас сме говорили, че обикновено вирусите съдържат по 7, по 8, много рядко над 15, но ето този съдържа 17. По принцип, дали мутациите, поне част от тях засягат така нареченото шипче, с което вирусът се свързва с входната врата върху клетката, рецептора, и я инфектира, което също е очаквано, защото в крайна сметка точно срещу него пък и нашият имунен отговор, така че логично вирусът да иска точно него да го промени. Впоследствие ние ще се адаптираме към него, той пак ще се изменя, и ние този танц сме го играли милиони години с вирусите. Това, което не знаем, първо, дали наистина това е причината за по-високото му разпространение в Южна и Източна Англия. Това все пак трябва да бъде доказано. До този момент това е една хипотеза, тъй като може да е плод на случайни събития. Това първо. Второто нещо, което е много важно, дали има връзка с клиничната картина. За момента нямаме такава информация категорично, но специалистите смятат, че ако водеше до по-тежка клинична картина, до по-дълга заболеваемост, престой в болницата и смъртност, това вече щеше да е станало ясно. Нали? Такива неща по-така се разбират лесно. Другото е какво ще бъде отношението му с неутрализиращите антитела и с ваксините. За да може това да се установи, трябва да бъдат направени експерименти в лабораторни условия. Вече чухме, че с едната от новите ваксини съответно няма да има проблем, но това категорично изисква, както вече казах, допълнителни проучвания. Да, хубаво да направим това уточнение, защото току-що чухме от здравния министър, че ваксините ще действат. Това категорично ли, сигурно ли? Ами, значи, пак казвам, за да може да се отговори на този въпрос, трябва да бъдат направени проучвания в лабораторни условия, но до момента голяма част от ваксините, които са така най-напред, те не са чак толкова много, те са изпробвани дали и как се взаимодействат с по-широко разпространените щамове на този коронавирус, и до момента не са установени проблеми. Сега, тук има нещо друго. Вярно е, че точно срещу това шипче, за което стана дума, срещу него е нашият имунен отговор, но той все пак е насочен срещу различни участъци в него. Тоест, антителата се образуват срещу различни участъци, което означава, че дори в някой от тях да има някаква промяна, това само по себе си не е достатъчно, нали, за да може да обесили действието въобще на коктейла антитела, който ние образуваме. Изобщо природата винаги дава и резервен шанс. То за сега ваксините не е нужно да бъдат преработени. За сега по няма, начин. Вижте, за сега има повод за това да бъдем много внимателни, много предпазливи. Отделните хора, институциите, виждаме, държавите взимат мерки, но в никакъв случай, повтарям, в никакъв случай няма повод за паника и за излишна тревога. Просто да поставим в контекста това, от една страна в Великобритания се появява този нов щам, от друга страна точно в Великобритания се почна и ваксинирането в Европа, така да го кажа, масовото ваксиниране. Тоест там кога ще се види на практика тази ваксина действа ли срещу новия щам или не? Колко дни трябва или месец трябва да мине доста време, за да стане ясно, но пак казахте, за това се правят на насочени проучвания в лабораторни условия, за да се види вирусът, ваксината, те как биха взаимодействали помежду си.
Като говорим за това, че се разпространява по-лесно, означава ли това, че, например, маската при него е абсолютно безмислена, т.е. не помага по начин, не, по който не, са не. Значи, той, че, ако по-лесно се разпространява, това в никакъв случай не означава, че отменя мерките. Напротив, трябва да ги спазваме доста по-строго. По-скоро, значи, ако съдим по опита, който имаме с другата мутация, за която сме говорили, по-скоро в този случай, за който казахме, при мутацията D614G, просто по-дълго време се задържа в горните дихателни пътища, така че и по-усилено се размножава там. И от тук вече идва така, това, че хората могат по-лесно да го разпространяват. Но тук пък има и една добра новина сега. Нали, ние знаем, че голямата драма при новия коронавирус настъпва, когато инфекцията се пренесе от горните в долните дихателни пътища и засегна белите дробове. И въпреки, че при опитите, които са правени с хамстери, например, това, което знаем е, че дълго се размножава в горните дихателни пътища, по-устойчив става там, но няма никаква промяна в белите дробове и в останалата част на тялото. И все пак възниква въпроса, не е ли това опит на вируса да се задържи горе, т.е. да не предизвиква тази тежка драма долу. Това е една много смела хипотеза, в никакъв случай не можем така да я изкажем в момента смело. И все пак. Да, и все интересно пак. Би било наистина да. Да се види тук нататък. Но това иска време. Професор Александрова, възможно ли е новия щам вече да се намира и в България? Вижте, напълно е възможно, просто защото това, че той е открит във Великобритания, в никакъв случай не означава, че се е появил там за първи път. Просто това е един много добър пример за това, че учените много строго следят вируса, буквално какво прави той на всяка своя стъпка. Това, че там той е идентифициран, просто означава, че те така много добре са си свършили работата, но първо, светът е глобализиран, така че хората пътуват, заедно с тях, за съжаление, и вирусите пътуват. И другото, което е от други мутации, знаем, че понякога една и съща мутация може да възникне независимо и на различни места по света. Така че от тази гледна точка той може да е влязъл и в България. В този смисъл, мерките, които в момента действат в нашата страна, достатъчни ли са, за да ограничат това разпространение? Ами, значи, вижте, ние трябва да се придържаме към тези мерки, просто защото дори този вирус така да не се окаже, нали, вече казахме, че ваксините ще действат, все още, нали, имаме доста въпроси и така нататък, но самият факт, те затова и реагират така всичките държави, самият факт, че може, ако наистина се разпространява по-бързо, че може изведнъж да осигури в много повече болни хора, виждаме, че целият свят е на прага на възможностите си, това е така достатъчен повод, за да бъдем доста внимателни. А по същия начин ли се лекува този нов щам? Значи, вижте, то е много така рано, за да говорим за това, но аз мисля, че няма разлика към момента в лечението на нито един от досега известните щамове, дотолкова доколкото ние не разполагаме и с специфичен антивирусен препарат също така. И на финала на нашия разговор, кой щам, коя мутация на коронавируса COVID-19 се среща най-много в нашата страна? И вижте, България е част... изобщо палитрата. Да, България е част от света, така че тази мутация, за която казахме, и която тръгна в началото на годината и вече се открива във всеки щам, най-вероятно и у нас е най-често разпространената. Тази, която и в Европа. D614D, тя е в целия свят вече, да. Така или иначе. Интересно беше това, че, например, този щам е засечен новия, имам предвид, в Австралия и Южна Африка. А пък за Австралия се говореше, че добре се справят, защото все пак са малко или повече изолирани. Има ли причина според вас? Вижте, до голяма степен всичко е свързано и с случайности. Нали? Зависи кой човек, къде пътува, какво носи със себе си. Така че към момента, пак повтарям, имаме повод да бъдем много внимателни и предпазливи, но няма повод в никакъв случай за паника. Благодаря ви. Нека така да завършим нашия разговор. Разбира се, много въпроси все още стоят пред учените, а и пред властите, свързани с новия коронавирус. Ние също ще продължим тази тема. Сега обаче, след секунди, отваряме друга, която е много важна за столичани и касаят сметките за парно. Останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, очакваме вашите истории за доброто. Нека с добро да запомним и 2020 година. Сигурна съм, че всеки от вас има своята история. Ние вече събираме такива и скоро ще ви разкажем за тях. Но...
Така или иначе, злободневните теми продължават и в нашето предаване. Ноемврийските сметки за парно вече са факт и немалко столичани останаха неприятно изненадани от тях. От Топлофикация потвърдиха, около 29% са повишени. Е повишено консумацията на топлина енергия през месец ноември 2020 и за това съответно са и по-високите сметки. Но за причините и за анализа поканили сме сега енергийният експерт Еленко Бошков. Добро утро, здравейте. Чухме Топлофикация едно от обясненията за това, че ноември месец е бил доста по-студен месец. Има ли логика в това? Има. Има не само това. Разликата в температурите между ноември 19-та година и ноември 20-та година е 4,5 градуса близо. А в допълнение тази година парното, да го кажем така, работи 30 дена, докато през 19-та година е работило 23 дни в София. Всичкото това нещо води до едно увеличение в потреблението на енергия от съответните абонатни станции. Не знаю защо вие го казвате 20%, според мен то е някъде към 60%. Такива са данните. С около 29% повишена консумация на топлинна енергия през месец ноември. С това разполагаме ние. С примерите, които проверих, аз проверих една конкретна фактура за един панелен апартамент. Е около 60%. И понеже не ми се вярваше, в фирмата, която работи и се занимава с обследвания за енергийна ефективност, направихме едно моделиране и симулиране, излиза още по-голямо, надвишава 50% увеличението на енергията. Как се отразява това в цените? Да. В цените в София това се отразява с увеличение на сметката за този ноември 20-та година спрямо ноември 19-та година с 40%. С тази цена на топлинната енергия, която се определя на годишна база на цена на природния газ, ако се изчисляваше реално цената, така както искаха потребителите, както цената на природния газ се променя всеки месец, така и цената на топлинната енергия да се променя всеки месец, увеличението трябваше да бъде по-малко. Трябваше да бъде с около 35%, говорим на сметките за парно, за топлинна енергия. Така че на тази база, нали, е съвсем логичен и заслужен днешния протест, който се планира в 12 часа, протеста срещу управляващите, който се планира днес 12 часа пред Министерски съвет. Сега, чудя се какво да препоръчаме на хората, защото пред януари... Да, ние ще препоръчаме, но само за да изчерпаме тази тема. Казвате, има логика във всичко това, да не говорим, че и хората са останаха повече вкъщи заради коронавируса и това прочие. Е така, да, Тогава, защо КЕВР тръгва да проверява Топлофикация? Какво се очаква от тази проверка? Нищо. Така както не може да се очаква кой знае какво, ако се спомняте с отменянето на тази цена от 17-та година на цената на парно. Нищо съществено няма да се... Не може да се очаква. Трябва да се променят методика, работа, включително на административна прокуратура, която някакви непонятни разпореждания прави сега към Комисията за енергийно и водно регулиране, вместо да ги накара да си проверят методиките и да изиска... Какво да проверява тогава? Вие казахте току-що, че всичко е както трябва. Изрядно. Да, точно така е. Тогава хората защо имат недоверие към тези сметки винаги, когато се случва? Защото... Омбудсмана казва, има много жалби. Тя самата призова Топлофикация да бъде проверена. Пак повтарям. Основателни са както подозренията на гражданите, така и протестите, защото начина по който се сервират сметките на гражданите е непрозрачен, не се обяснява. Те ли са много подробни вече фактурите? Почти това не означава, че са разбираеми. Това не означава, че имаме коректно измерване на разпределителите. Това няма никаква гаранция за това как се проверява Топлофикация. Защото не са известни работните програми, по които се извършва тази... Те не са прозрачни, тези проверки. Ние не знаем температурата на топлоносителя, неговото налягане. Дали това всичко е коректно? Нещо повече. В абонатните станции има едни регулатори,
които не са съобразени изобщо, ама трудно е да го обясна, да го кажем така, с енергийните характеристики на сградата. Или иначе, още по-упростено казано, ако на една сграда, един жилищен блок се направи така нареченото саниране, изобщо не е ясно дали това след това е отразено в настройките на регулатора долу в абонатната станция. Защо само с топофикация София или поне моето усещане е такова, има проблем винаги? А защо са другите топофикации в страната няма такова? Да, защо, например, топофикация Варна събира 96 или 97% от сметките си, а при топофикация София... Ами защото те извършват така наречените енергоспестяващи мерки и ги извършват за своя сметка. Много просто е. Един от големите проблеми, това е така наречената вертикално разпределение на тръбите. Тоест, не се измерва топлинната енергия за всеки апартамент по-отделно. Да, става проблем, за който знаем. Точно така. Във Варна, например, давам го като положителен пример, тъй като топофикацията има задължения за енергийни спестявания ежегодни, тя вместо да плаща преди, за да изпълни тези задължения, тя финансира тази разводка вертикалната да се превърне със собствени сметки да се превърне в хоризонтална. Ето ви спестяването. Да, ние знаем какво казват от топофикация София. Те работят на базата на законодателството в момента, на наредбите и на контрол, който се оказва от КЕВР, така че всичко е както трябва, поне по документи. Нека да поговорим за това, защото е много важно и вие имате опит в това. Някакви съвети можем ли да дадем сега на хората, за да могат те по-ефикасно и по-евтино да се отопляват? Това, което е важно сега в момента, тези дни, е да се използват така наречените термовентили на отоплителните тела на радиаторите. През нощта да се намалява до 19 градуса. В интервала, да речем, от 9 вечерта до 8 сутринта или 9 на другата сутрин, това ще спести значително количество енергия. Да речем, може да се стигне дори до 30% спестяване на енергия. Други неща, това е много важно нещо, е наредбата сега даде възможност едно от най-спорните елементи при изчисляване на цените, това е така наречената сградна инсталация, да може да се измерва от компетентни лица, които имат диплома за енергийни специалисти. Тоест, не да се работи с формулите, които и без това са неверни, а хората да могат по чисто, нали, чрез измерване да видят каква е всъщност стойността на тази сградна инсталация, колко влияе. Тя някой път намалява до 3%, докато се разрешава да бъде до 30%, поне това си спомням сега. И по този начин отново да се намалят сметките. По принцип, по ваше наблюдение, в момента как е по-изгодно да се отопляваш? С парно или, например, с климатик? Категорично с климатик. Категорично с климатик е по-ефективно, по-ефтино отоплението, като дава горе-долу същия резултат. Също добре е да се отопляваме с природен газ. Ако имаме такава възможност, разбира се. И съвсем в едно изречение, вашата прогноза, как трябва да върви и ще върви цената на парното от януари 2021 според вас? Трябва ли да бъде... Няма да се променя съществено. Нали, това е заради тази наредба, която беше приета лятото, за да могат или законовите изменения от лятото, за да могат на база на едногодишна прогнозна цена на природния газ да се определя цената това на топлинната енергия. Да. Според вас не трябва да и няма да се променя. Добре, благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Кратка реклама, а веднага след това ще тръгнем по следите на онзи 1 милион, който изчезна от Перник. Да изчезнеш с 1 милион лева. Този екшен филм, но наистина се случи в Перник преди дни. Полицията продължава да издирва извършителите, а за точна информация вече е обявена и награда, и то не малка, около 200 000 лева. По следите на този сюжет сме и ние днес. Сега включваме заместник кмета на Перник Стефан Кръстев. Добро утро, господин Кръстев. И така, какво се разбра до момента, докъде стигна разследването по този случай?
Добро утро на вас и зрителите на БНТ. Трудно ми е да коментираме разследването, тъй като то се води от други органи, МВР и прокуратурата, и тъй като е все още на ранен етап, наистина те би трябвало да дават информация. Това, което мога да кажа обаче, е, че оказваме пълно съдействие. Следващите органи имат автоматичен достъп до общинската система за видеонаблюдение, която обхваща една немалка част от града и най-възловите кръстовища. Така че сигурен съм, това ще им бъде от полза. Тоест е възможно извършителите да са били засечени от камерите или на място, или по пътя на бягството, така ли? Разбира се, че е възможно, да. Да, както казах, системата ни обхваща над 60 камери по възлови кръстовища и централната градска част. Контролният център на видеонаблюдението се намира в общината, но полицията има автоматичен достъп, така че те би трябвало вече да са проследили нещата. Нещо, което е важно да се каже, е, че този инцидент е още една причина, поради която ще продължаваме да развиваме видеонаблюдението и в новата година. То е доказано, че повишава общите нива на сигурност, има възпиращ ефект и освен това ни дава възможност, освен за сигурност, да го използваме и за чисто Smart City решения, които смятаме да въвеждаме. То работи. Още тази година имаме много глобени хора по установени нарушения чрез видеонаблюдението и глобени нарушители. Така че това е пътят напред за повишаване нивата на сигурност. Като говорим за сигурността, обаче ви върна към конкретния случай. В момента в мерките за сигурност в града завишени ли са, полицейското присъствие? Вижте, мерките за сигурност на едно населено място и осигуряването на неговата сигурност са съвместен ангажимент между органите на реда и местните власти. Естествено, предстоят разговори с полицията и във връзка с предстоящите празници. Знаете, всяка година все пак се засилват мерките. Но бих искал да подчертая, че случилото се в Перник и това, което коментираме в момента, не е събитие със случайен характер и не е събитие, което би трябвало да се отнесе към битовата престъпност и нормалните нива на престъпност в града. И Перник продължава да бъде един от най-спокойните градове за своите жители. Но естествено, редно е мерките за сигурност да бъдат повишени. Да, сам казахте, това е явно доста добре планирано престъпление, не е случайно. Какво се говори в града? В крайна сметка, едва ли едно такова нещо може да остане да за дълго време е скрито? Има ли вече някакви версии, по които дори хората коментират? Нормално е такова събитие да предизвика обществен отзвук. Коментира се в града. Ние, естествено, не всеки ден става обир на 1 милион лева посред бял ден. Но не бих казал, че има притеснение в хората, защото, както споменах, това не е престъпление, което засяга обикновения човек. А по отношение на версии, наистина бих се въздържал да коментирам, тъй като тече разследване и компетентните органи са прокуратурата и МВР. Да, аз ви питам, защото града не е чак толкова голям, все пак хората се познават. Дали вече има заподозрени хора, които липсват или пък са познати от криминалния контингент и е насочено някакво внимание за това? Градът е близо 100 000 човека, но отново по отношение на конкретни версии наистина не бих могъл да коментирам на този етап. Случило ли се нещо подобно и преди в Перник, подобен обир? Историята помни различни случаи, включително и през 70-те и 80-те е имало такива случки, които са останали легендарни. Разкажете и нещо и за мястото, където беше открит автомобил, с който се избягали. Не случайно, може би, е точно там да изоставят и изгорят джипа. Да, това коментар по тази тема наистина би трябвало да направят следващите органи. Има ли наблизо видеонаблюдение за нещото, за което вие коментирахте? Видеонаблюдението, което е пред на мястото на инцидента и на сградата, не се поддържа от община Перник. То се поддържа, предполагам, от ЧЕС, но нашето видеонаблюдение обхваща всички възлови кръстовища и естествено входни и изходни точки на града. Така че надявам се, че видеонаблюдението е засекло нарушителите. Добре, благодаря ви много, господин Кръстев, за това включване в деня започва. Разбира се, продължаваме обаче сега темата с разговор по-скоро от психологична гледна точка и изобщо последите на престъплението. Сега с професор Калин Гайдаров, бивш директор на Института по психология към МВР, защото в крайна сметка знаем, а и в момента това и припомнихме, не само в Перник, но и в страната помним подобни случаи на обири. Някои от тях бяха разкрити то доста бързо, други обаче така и не останаха. Как се разкрива едно такова престъпление, как бива то планирано? За всичко това ще говорим сега с професор Гайдаров, който надявам се, че вече е на нашата линия и ни чува добре.
Професор Гайдаров, добро утро. Здравейте, чувам ви. Нека да започнем от там. Напомня ли по нещо този обир на другите подобни? Ами, да, те винаги са подобни, защото става дума за тежко организирана престъпност и там няма кой знае какви изненади. Нещата са предварително подготвени и сценариите са типови, така че се следва един модел, който е познат. И в този смисъл, надали някакви изненади има от гледна точка на подготовката и организирането на това престъпление. Професор Гайдаров, ще се радваме и ако можем да ви видим и си включите и камерата, за да може нашите зрители по този начин, ние ви чуваме добре, но да можем и да ви виждаме, като си говорим. Аз ви попитах за това, дали помня на нещо друго, защото, например, в София се случи един обир на инкасо автомобил, обаче там пък беше нещо като инсценировка направена със служител на самата фирма. Сега основната версия отново ли е тази, че има служител замесен? Ами не може да се изключи. При такъв тип престъпления винаги съществува такъв момент. И това е работа, която, разбира се, трябва да бъде извършена от специализираните органи. А също така и от фирмата, която е обект на престъплението. Така че възможно е това, но е въпрос на проверка, на анализ. Как се взима пари от инкасо автомобил, когато, доколкото сме запознати, вие кажете, той се отваря отвътре, брониран автомобил? При това престъпление изисква един дълъг период на проучване на движението на автомобила, начина по който се прибира инкасото и предполагам нападението е извършено точно в този момент, в който служителите са тези, които е трябвало да излезат, да вземат инкасото, са се придвижали от автомобила към сградата или обратно. А друга работа е служителя, който е бил в автомобила, как е реагирал. Но това е въпрос, който отново казвам, трябва да бъде изследван, за да се разбере наистина дали има някакво съучастие. Какво може да накара хората да, говоря за служителите, да съдействат или да изпълняват онова, което престъпниците им казват? Само заплахата за живота ли? Ами, това е да, това е едното, но при всички положения тези хора са обучени или трябвало да бъдат обучени. Как да реагират, включително и при подобен тип инциденти? Това е част от кръга на техните служебни задължения. Когато обаче попаднеш в реалната ситуация, нещата изглеждат по-различни. Изисква се малко или много психологическа устойчивост. Освен това, пак казахме, няма как автоматично да се изключи версията за съучастие. Добре, но нека да поговорим именно за този протокол, защото той е важен. Веднага възникна въпроса, например, казахте и човека, който бил в автомобила. Те имат ли някакъв тип паник, бутон, по някакъв начин да сигнализира, че има проблем? При всички положения автомобила е брониран, той е оборудван с всички необходими технически средства, така че да се гарантира сигурността на превозване на пратките. А дали и как е използвана тази техника, също не мога да ви кажа. Зависи от конкретните хора на конкретното място. Дали са е ползвали, как са е ползвали, въобще как са реагирали. Какъв е протокол, ако се случи подобен инцидент? И до каква степен служителите могат да използват сила, за да защитят себе си или пък парите в случая също? И служителите имат служебно оръжие. Те имат модел на поведение, който трябва да им е ясен и който трябва да е отработен достатъчно добре в учебни тренировъчни процеси. Те знаят рамките на своите задължения и трябва да ги прилагат по начин, по който това е уредено, както в законите на страната, така и във вътрешноведомствената нормативна уредба. Как се подготвя един такъв обир? Колко време според вас е отнело на извършителите да следят и да направят план? Ами, доста време, но цялата работа е толкова продължителна, колкото е необходимо, за да изработят организацията и начина на извършване и да си гарантират сигурността. Такива престъпления се извършват сравнително рядко,
За сметка на това резултата от гледна точка на криминалния контингент е достатъчно солиден. Тоест, ако кажем така, заслужава си да се инвестира малко повече в проучване и организиране на престъплението, за да се постигне техния крайен резултат. Тъй, че зависи, но не са дни или седмици, по-скоро са месеци. Но какъв би бил профила на извършителите, ако можете да го опишете? Това са хора, които и преди са извършвали подобни престъпления или хора, които са намерили начин да проникнат с информация, как се случат нещата с инкасо автомобилите, бивши служители? Това е част от тежката организирана престъпност. Не са случайни хора и не са попаднали случайно на това място. Има категории в структурата на престъпността, не само в България, но и в света. Това пространство, в което в момента ние разсъждаваме и случая, за който става дума, е точно в този контекст на тежка организирана престъпност. Но така ли иначе този въпрос стои от години. Той не е само днес и този инцидент не е единствен. И преди малко вие също разговаряхте по тая тема. Тъй, че въпрос на систематика, настойчивост, на работа на правоохранителните органи да създаде една стройна организация, за да може да се превентира такъв тип престъпление. Как би могло това престъпление да бъде разкрито, ако самите извършители по някакъв начин се издадат или, например, с тази награда, която е обявена за информация? Ами, съмняваме престъпниците да направят такива тежки грешки от тук нататък, които да насочат разследващите към тях директно. По-скоро през хора, които са свързани с тях или хора, които са информатори на полицията, вероятно нещата биха имали ефект. Също така хубаво е гражданите, които по някакъв начин, ако имат някаква информация, разбира се, да я предоставят на полицията, но малко вероятно е така организиран криминален акт да бъде случайен, в който и да е аспект, включително и този, който е след престъплението. Тоест, те са организирали нещата така, че да могат да се скрият и да продължат по същия път, между другото. Те няма да променят менталитета си. Това са устойчиви психологически индивидуални модели. Но за момента, казвате, ще се покрият поне докато се позабрави този случай. Няма да афишират 1 милион лева как ги харчат, например. А, това как ще ги харчат е преживяването, което всъщност тя ги вълнува най-много и също така няма да бъде импровизирана тази работа. Тоест, целият път от началото, от проучването, от идеята, реализацията и след това, за което говорим сега, са елементи от един цялостен модел на поведение, добре подготвен, добре обмислен. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Разбира се, и не само заради начина, по който се случи това престъпление и крупната сума, която беше открадната, но и за това да видим дали как ще бъде разкрито, ще продължим да следим тази тема. Сега обаче към нещо друго, което също прикова вниманието, отново заради разкрити кражби, този път на ток, чрез които пък се установиха ферми за криптовалути. За тези новини сега ще говорим. Последния случай е от село Лозен, Софийско. За виртуалните пари и цената им ще говорим сега с Владислав Драмлиев, директор на фондация BitHope. Здравейте! Здравейте! Сега, първо е малко странна тази тема за много от хората, за които като говорим за криптовалути, биткоини и така нататък, и нещо съвсем непознато. Да започнем от там. Какво е ферма за криптовалути? Фермата за криптовалути е просто място, където има хардуер, който се използва за купание. Това са компютри. Конкретно тези за биткоин са тясно специализирани, за да извършват определени изчисления, които помагат на биткоин мрежата, на защитата на биткоин мрежата. Като другия вариант е да има вместо този специализиран хардуер да има видеокарти,
които с тях се купуват малко повече видове криптовалути, не биткоин. И това е просто едни машини, които работят постоянно и правят изчисления. Те работят постоянно и затова ползват толкова много ток. Така да, ли да разбирам? Да, и затова може би се разкриват с да, такова. Да, те не, на практика не трябва да спират да работят. Колкото по-дълго време работят, толкова по-голям шанс е да бъде избита първоначалната инвестиция в този хардуер. Какво означава да купаеш криптовалути? Ами, това е просто... Пускате компютъра и той прави изчисления. И това, нали, трябва да... За да може да купаете, разбира се, криптовалути, трябва да имате мястото, ако искате да го правите не в по-така професионално или индустриален, по индустриален начин. Трябва да си набавите хардуера, трябва да знаете какво точно ще купаете, тъй като различните криптовалути имат различни характеристики, като най-важната от тях е цената. И след това трябва да си направите на базата на тези, нали, на тези елементи сметката с тока. Дали ако купаете определена криптовалута, която е на определена цена и изкупавате еди колко си на ден, сметката стока ще ви излезе. Дали ще изкупавате повече криптовалути като стойност, отколкото струва ток. Много хора ли се занимават в България с това? Много ферми за криптовалути? Ами много е трудно да се каже, честно казано. В началото, когато първоначално биткоин се появи, имаше повече хора, които купаят. Беше по-лесно купаването на криптовалути, тъй като не толкова много хора го правиха. Но колкото повече хора купаят криптовалути, толкова по-трудно става купаването на криптовалути. И хората, които купаяха в домашни условия, по-скоро или спряха да купаят, или решиха да купаят професионално. Скъпо ли е? Скъпо ли струва да се захванеш с това? Ами скъпо е, определено е скъпо. Имам предвид, примерно вие казахте машини, компютри, да, да. Всичко това. Ами ако купаете се с видеокарти е по-лесно, тъй като видеокартите са малко по-разпространени, въпреки че определени модели, точно тези, които са най-ефективни за купаене, не са толкова не са толкова налични. Хората ги използват за купаене. А иначе за купаене конкретно на биткоини, това е още по-сложно, тъй като само няколко производителя в световен мащаб произвеждат такива машини. Има месеци, в които трябва да се изчака, докато машините бъдат изпратени, създадени, изпратени. След това митници трябва да бъдат освободени и така нататък. Процесът е доста сложен и не е за всеки. Законен бизнес ли е? Ами да, абсолютно законно, ако си плащате ток и данъците и нататък. Всичко. И какво ги правиш след като ги изкупаеш тези криптовалути? Изкупават се и се продават в някакъв момент на пазарната цена. Ако купаете алтернативни криптовалути, обикновено те се продават за биткоини. Тъй като биткоин също много по-разпространен е по борсите и много по-лесно може да бъде продаден за евра или за долари или за някаква друга валута. Тоест това си е професия, може да кажем. Има абсолютно, хора, които само с това се занимават. Да, да, абсолютно. Просто поради факта, че вие постоянно трябва да наблюдавате как се работи хардуера, дали всички карти работят или там биткоин копачките работят нон-стоп. На вас ви е изключително важно тези машини да купаят абсолютно постоянно. Трябва да ги поддържате, имат шум, имат топлина. Въобще, защо да. Се избират такива, оказва се малко по, да кажем, удалечени места? Хайде, това Софийско село Лозен не е така точния пример, но някак си с оставени къщи. Затова ви питам дали е законно. Защо се избира по този начин? По-скоро се избира някакво място, където има достатъчно пространство, има добро проветряване. Или, както казах, има шум, така че може би не е много добре да бъде близо до населено място. В непосредствена близост имам предвид. Иначе, ако някой иска да купае незаконно, вече е очевидно защо. Да, е нормално да бъде някъде по... Няколко пъти споменахме това, че се продават. Сега, последните тенденции са ръст на цената на биткоина. Над 23 000 долара стигна той преди дни. Какво означава това? И има ли някаква граница тази цена? Ами, интересно е да се каже дали има граница. По-скоро в момента биткоин като иновативен финансов актив е в процес на откриване на неговата реална стойност. И никой не може да каже каква е тя. Последната му максимална стойност беше премината. Тя беше около 20 000 долара. Мисля, че 2017 година беше достигната.
Така че сме в такива, в непознати води в момента. Някои анализатори казват $400 000, че ще стигне до... Да, има много прогнози, има 400 000, има милион и така нататък. Всичко това всъщност е някакъв вид спекулация, но не мога да кажа, че е абсолютно нереалистично. Просто поради факта, че биткоин има много важни фундаментални качества, които в 21 век, според мен, стават все по... важни за хората. Значи, той, един биткоин не може да бъде фалшифициран, може да бъде изпращан до всяка точка на света за секунди, с много малка такса, като говорим тук за не просто малки суми, ами суми в милиони, милиарди. Всеки може да го използва, нали, няма контрол, не е някаква държава или компания, която да стои зад него, която да допуска или да не допуска хора, които да го използват. Глобален е и е изключително добре защитен. И вече 10 години, вече 11 години, правила, които са заложени в него, в биткоин протокола, продължават да функционират. На практика той е едно от малкото системи или неща, които са напълно предвидими в свят, в който почти нищо не е предвидимо. И всъщност тази предвидимост доверието, което той генерира през последните 11 години, започват в момента така да оказват влияние върху хората. Добре, но кой инвестира в биткоин? Например, банките могат ли? Това е другото нещо, че банките започват търсят начини как да съхраняват биткоини от името на свои клиенти. Също те да почнат да предоставят услуги на своите клиенти, свързани с криптовалути. И това са протести, които започват в САЩ, в Западна Европа. На този етап няколко банки мисля, че го правят. В Германия мисля, че банките вече могат да го правят, но не са започнали да предоставят тези услуги. Кои са инвеститорите? Докато 2017 година по-скоро бяха такива малки инвеститори, ритейл се наричат обикновено. Сега за тази година започваме да виждаме много големи инвеститори, милионери или милиардери и компании, всъщност, които започват да инвестират в криптовалута, а те обикновено инвестират големи суми за дълги периоди от време или за по-дълги периоди от време, което, ако този процес продължи, а ежедневно виждаме нови компании и такива личности, които говорят за биткоин, е възможно това да доведе до покачване или допълнително покачване на цената. Тогава какво тенденциите виртуалните пари да се станат съвсем реални в бъдеще? Да, абсолютно. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио, за нещата, които се случват на финансовите пазари, свързани с криптовалута. Доста интересен разговор, който надявам се, че ще продължим и в бъдеще, защото очевидно има какво да се говори, що се отнася до инвестицията най-малкото. Да, благодаря ви. Новините в 8, а веднага след това ще продължим и темата за здравеопазването в нашата страна с погледа на един бивш министър на здравеопазването. Стефан Константинов очакваме при нас. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Малко по-рано в предаването коментирахме новината, свързана с новия щам на разпространение, който е в момента в Великобритания на COVID-19. Разбрахме от новините как стоят нещата в нашата страна, свързани с разпространението за последните 24 часа. Но анализът на всичко, което се случва в момента и което се случва в тази една година всъщност. Ще коментираме в следващите минути с доктор Стефан Константинов, бивш министър на здравеопазването, директор сега на Столичната онкология. Здравейте! Добро утро! Да започнем именно с мерките. Някои от тях се затегнаха именно заради новия коронавирус, новия щам на коронавируса, видяха и нашите зрители. Но днес всъщност 21 декември трябваше да бъде датата, в която всичко да бъде отново отворено. Сега, от ваша гледна точка, кое беше правилното решение? Да се прекратят някои мерки, свързани с ограничаването на хората, или това да се продължи до 31 януари? Всичко това, което виждате като числа, което излиза, абсолютно се потвърждава в нашата практика. Значи, по едно време беше станало така, че всеки ден получавах по няколко обаждания от мои познати, които търсеха неимоверно начин да хоспитализират пациент с COVID. От една седмица това не се случва. Това кореспондира и с числата. Показва, че мерките дават ефект.
Достатъчно е да погледнем какво се случва по света и да видим, че много държави го играят по същия начин, пускат мерки, затягат, отслабват. В никой случай в България мерките не са чак толкова страшни. Да, има затворени молове, да, има затворени определени обекти, но има държави, където тотално всичко е затворено, където има и полицейски часове. Ние сме в една лодка целия свят и едва ли някакво чудо щеше да се случи, ако нещо по-различно, това да увеличим отново заболеваемостта. Тя не е толкова паднала, докато не започне масовата вакциниране, докато не започне изграждането на групови имунитет по-интензивно и докато не дойде топлото време, ние не можем да очакваме, че нещо по-различно ще се случи, като отхлабим мерките, освен да почнат да умират повече хора. Нали? Това е. Така че сметката е много простичка. Искаме ли да имаме много умрели, искаме ли да имаме влошена икономика. Имаме две злини, от тия две злини трябва да изберем по-малката и всеки, нали, може да сметне, когато сложиш от една страна живот и от другата страна икономиката. Отговорите някакси се наместват от само себе си. А какъв е отговор на въпроса за как се справя обществото? Защото така или иначе тези мерки са административно наложени, но ние виждаме, че пак не се спазват, пак се намират начин да се заобикалят. А обществото се, нали, се справя. В крайна сметка, винаги, когато има някаква заповед, винаги ще има и нарушители. Но в крайна сметка ние гледаме резултата. Резултата показва ясна тенденция, че броя на хоспитализирани, броя заразени намалява. Според мене това показва доколко административните мерки, нали, вършат работа. Вече броя на починалите, на смъртните случаи, показва доколко нашата здравна система е в добра кондиция и, за съжаление, тя показва, че нашата здравна система не е в добра кондиция. С това не ме разбирайте погрешно, с цялото ми уважение към хората, които денонощно работят. Не казвам, че хората не са в кондиция, просто начина, по който функционира здравната система, показва, че в крайна сметка тя не е толкова добра, има много по-добре представящи се в Европа от нашата. Кои големи проблеми излязоха сега наяве? Абсолютно всичките проблеми излязоха. Като тръгнете от събирането на информация, от липсата на електронни модерни системи, начина, по който се събира информация, начина, по който се взима решение, начина, по който различните участници от общо практикуващи специалисти, болници работят, броя на болниците, начина, по който се плаща на болниците, цялата организация, всичките проблеми, които ги знаем от 10 години, сега станаха много по-остри. Да, но ето сега виждаме, в рамките на седмици или месеци се заговори за много електронни услуги. Нещо, идеално, което с години не се случваше. Значи, ето това е, винаги, когато имаме кризи, когато има тежки проблеми, това са златни възможности за взимане на решения. Ето сега е чудесно момента, който могат да бъдат наложени неща, които са известни, които можеха да станат преди 10 години поне, но не се случваха. Сега могат много по-лесно да бъдат мотивирани, по-лесно наложени. Много се радвам, че се заговори, че вече има някаква форма на електронна рецепта, на електронно направление, които още мисля, че не са опериращи, нали, напълно, но ще станат. Между другото, искам да ви кажа, че чисто технологично в България аз миналата седмица видях абсолютно готова система на цяло национално здравно с пациентско досие, с всичките му салтанати, които могат да бъдат интегрирани новите услуги, които са направени. И парите, за които може да бъде имплементиран национално ниво, са по-малко от това, което примерно се дава като субсидия от Министерство за ремонт на дадена болница в момента. Къде го видяхте това? Така че, видях го в консорциум от частни фирми с международно участие, които го имат готово. И всеки, който се интересува, просто сега е златен момент държавата да го направи. И абсолютно всеки политик ще изведе от това огромен дивиденд. Обществото ще получи това, което иска, защото да, ние имаме сега една система, която разбирам, че ще се изписва на компютър, нали, ще може пациента да отиде веднага да си го получи, но става много по-интересно ние да имаме цялото досие, да имаме следене, кой лекар какви лекарства изписва, да се знае в миналото какво е направено, кой гледа, кой не гледа, кой има достъп до това досие. Въобще нещата са доста по-сложни и с радост искам да ви кажа, че наистина това съм го видял като реализация, която буквално за няколко месеца може само да се адаптира към всички изпълнители. Да, както сам казвате, кризата е и възможност. Кризата дава огромни възможности и аз виждам за щастие, че, нали, се работи в това направление. Иначе, ако я нямаше, ще може да си говорим за лот 1, лот 2 на
национални системи, никой нищо да не направи, накрая парите да бъдат върнати обратно. Да, но и нещо друго, което казахте, например това с болниците. През годините битуваше мнението, че има твърде много болници в нашата страна и много и частни. А пък сега по време на кризата се заговори, че няма легла, че не могат да бъдат приемани навсякъде пациенти. Как така се случи? Напротив, ние това, което си се е говорило, това е абсолютно вярно. Ние имаме прекалено много болници, ние имаме прекалено много легла. Видя се, че много тия легла са всъщност непълноценни, защото няма към тях персонал. Персоналът е възрастен, не може да изпълнява тия функции или въобще го няма просто. Така че нищо не сме... Това просто показва, че наистина нашата болнично ориентирана здравна система не е особено ефикасна. В момента, в който ти потрябва, ти не можеш да ги използваш на 100%. Така че имаме лекари, които също са над средното за Европа, обаче нямаме медицински сестри, които са много-много малко. Нали, няма как да се лекува без такива... без такива кадри. Така че тия проблеми са известни и това си е факт. Нека да поговорим за вашата болница. Как стоят нещата организационно при вас? Има ли много заболели медици, например? Интересното е, че ние не правим изключение от обществото. При нас се явяват периодически хора, които се разболяват. Интересното е, че повечето от разболелите не може да намериме връзка с директно работата им в самата болница. Често се случва така след отпуска да се връщат и така нататък. Тъй, че този вирус е разпространен в обществото, хората там се заразяват. Иначе, знаете, че нашите пациенти са особена група, онкологично болните. Те са една от основните страдащи от този вирус. И да ви кажа, ние полагаме абсолютно всички усилия. Имаме и сектор, където ги лекуваме. И наши и пациенти, и наш персонал, и роднини на нашия персонал вече минаха през това отделение, което са се нуждаели от болнично лечение. И тук, когато говорим за онкологични заболявания и вирус, имаше, нали, си спомняте дискусия, бе, той вирус се не убива, те са си такива хората, нали, с онкологични болни, нали, да ги оставиме там, няма какво да правим, това е всъщност естествен процес. Сега аз да ви кажа следното нещо. Целта на нашата, на онкологията, е да лекува хората с такива заболявания и когато ги хване в много ранен етап, ние ги излекуваме 100%. Обаче, за съжаление, не това е цялата картинка. Повечето хора идват в така по-напреднали стадии и тогава цялото лечение, за което ние правиме, е насочено към това да им удължиме живота. И успяваме. Една година, месеци, повече сега, години. Сега COVID утежни ли тази картина? По-рядко ли идват на профилактични прегледи или изобщо за лечение? Страхуват ли се? Така, ще ви отговоря и това, но исках нещо просто друго да обясня, че ние удължаваме живота на хората. И това удължаване го правим на много пъти много висока цена. Особено лекарствата. Само нашата болница харчи на месец 7 цифрено число за лекарства, които ги плаща здравната каса, т.е. аз, вие, тук операторите, които са, всеки ги плаща, с идеята да удължиме живота на хората с няколко месеца или години. Какво прави коронавируса? Коронавируса съкращава живота на тия хора. И всъщност, дали трябва да лекуваме и да полагаме грижи за онкологично болните, да не се заболяват или когато се разболеят да получат адекватни грижи, автоматически става ясно, след като ние даваме милиони, за да им удължиме живота, защо да не дадем няколко хиляди, пътеката е 1300 лева и в огромния процент от случаите е добре финансирана за лечението на това заболяване, защото лечението обикновено е кислород, лекарства, които пречат на съсирването на кръвта, когато трябва антибиотици да се включат. Тоест, да, мисля, че отговорът е ясен. Трябва да се лекуват естествено, да, и да им се даде възможност. И това е абсолютно, абсолютно важно. Дали има страх? Да, има страх. Има стъписване. Разбира се, по-скоро е за хората, които се чувстват здрави, да не ходят на профилактични прегледи. Когато вече разберат диагнозата и знаят, че диагнозата е онкологична, вече на фона на това, че имаш рак и на фона на това, че можеш да се разболееш с коронавирус, обикновено хората въобще не дискутират. Затова искат бързо лечение. И това е съвсем правилно, че не бяха спрени операциите на онкологично болните. И там никакво забавяне няма. Веднага, когато се появи човек, разбира се, ние проверяваме
дали той няма симптоми, дали не е болен. Ако е болен, имаме място къде да го изолираме. Колко пациенти в момента с COVID се лекуват във вашата болница? Има ли такива? Много са, малко, 5-6 човека са, но имаме и пациенти, които се лекуват по много дни, по 20-25 дни. Така че това е въобще един много странен вирус. Виждали сме хора на 80 години, нали, които са в контакт, в среда, нали, където се предполага, че са дишали, има голямо количество вирус и нищо не им става. И съответно доста по-млади и в добра кондиция сравнително хора, които обаче много тежко страдат. Да, виждаме и, че с щамовете нещата стоят по същия начин, държат се по различен начин, трябва да се намери вариант, в който и да се изследват възможно най-бързо. Питах ви обаче за леглата в вашата болница, защото имаше такъв проблем в началото, когато се разкриваше COVID. Сектор. Преекспонирани страхове. Сега вече няма проблем. Никога не е имало проблема. Времето само показа, че действията са били абсолютно правилни, защото, пак ви казвам, имаше момент, в който нямаше къде да те приемат, когато ти имаш ниско ниво на кислорода. Трябва някой да ти подаде, просто да дишаш кислород и малко грижи, да ти включат системи, да те уводнят, да ти направят някои медикаменти. Нямаше свободни места. Проблем сериозен в София да се намери. И видяха хората, че персонал, наш персонал, ползва, нали, тая структура и абсолютно и тя ще остане до момента, до който са такива решенията, защото ние трябва да бъдем готови за най-лошото. Имаме капацитет. Видя се, че абсолютно никой не се зарази и никой от нашите онкологични пациенти, това вече функционира повече от месец, не е пострадал. Напротив, хора, които в хода на лечението в болницата установявахме, че са заразени. Много бързо можехме да ги изолираме. И понеже пак заговорихме за тая структура, искам да отдам значимото на младите хора, защото там работят специализанти. Разбира се, влизат и реаниматори, които са със специалности. Но аз много се гордея с тия наши млади момчета и момичета, които с много пъти различни, примерно имаме лъчетерапевти, нали, хора, които са малко по-отдалечени точно от тая клиника, обаче много схватливи, бързи и аз много се гордея с тях и вършат страхотна работа. Радвам се, че има такива примери наистина. Що се отнася до медиците и сега предстоящото вакциниране, има ли готовност и има ли желание в персонала на вашата болница да се вакцинират? Готовност имаме. Даже аз ще се много радвам, ако обособиме център, където да се прави вакцинация при нас, защото имаме помещение с отделен вход, може да организираме всичко много елегантно и хубаво. Така че това е едно чудесно място. Какво да ви кажа? Темата с ваксините, малко поговорката на човек може да вземеш, не може да дадеш. В случая това, което предлагат ваксините, е даване. Това е едно изключително елегантно и хубаво решение. И медиците по цял свят са първите, които ще получат тия ваксини. Защо тук обаче не са чак толкова много желаящите да се сложат? Ние не знаем колко са желаящите. Малко начина, по който се комуникира, според мен е неправилен. Не е нормално да ти изпратят сутринта така една заповед. Напишете кои са желаящите да се вакцинират, нали, в една екселска табличка и го върнете. Значи винаги, когато кажеш, всеки казва, ма кога ще се прави, ма как ще се прави, ма дайте информация. Сега информация има много. Но ако кажем и ние не знаем каква е ваксината, това не е точно така. Достатъчно е да знаете един чущ език, английски. Ако знаете, абсолютно достатъчно да научите цялата информация за поне ваксината на Pfizer-BioNTech. Така че не е проблем. Но може да се направи малко по-елегантно, да се каже кои са потенциално желаещите, смятаме да направим това, едно, две, три. Да, ние виждаме по новините се явяват хора от най-висок ранг в държавата да обясняват, но долу по веригата нещата почват да стават много по-административни и забуксуват, защото започват само валят някакви такива заповеди, всеки ден идват, обратна връзка от изпълнителите няма. Ако малко по-внимателно се направи, ще видите, че няма причина медиците да не искат да се вакцинират. Да, особено тези, които са по-възрастни, и особено тези, които не са боледували вече от COVID. Но хората казват, след като медиците не вярват и те не знаят. Ма кой не вярва? Защо мислите, че хората не вярват?
Няма такова нещо. Значи ние, ако следиме социалните мрежи и всичките конспиративни теории, които се зараждат там, да, ще се хванеме за главата и ще кажем, това е ужасно. Да, ще ни чипират, например. Ще ни променят генната информация. Значи, това само идиоти могат да го кажат. Това го казвам напълно сериозно. А ако казвам, ако трябва да го кажа несериозно, трябва да разочаровам всички, че никой няма да получи коледен подарък, безплатно 5G в главата си, ще трябва да продължат да плащат на мобилните оператори такси, защото това няма да се случи. Така че съжалявам всички очакващи да получите сим-карта в главата си и да правите безплатни разговори с вишестоящите, няма да стане тая работа. Да, все още има доста страхове, които трябва да бъдат, както вие казахте, може би правилно обяснени нещата, комуникирани по най-добрия начин. Значи, две са нещата, които могат да се направят. Първото е информация, много ясна информация. На много от сайтовете и на FDA и на всичките големи агенции има и под формата на въпроси и отговори, на листовки. Значи на хората трябва да се казва истина. Ти трябва да имат правото на избор. Ако тръгнем да ги караме и да им обясняваме сега, трябва задължително да се вакцинирате, нещата са умрели. Това е първото. И второто, личен пример. Вие, значи, например, ще дадете ли такъв? Аз ще дам, ако ми изберат, ще бъда и от първите, въпреки че аз не съм от най-рисковата група, защото не прекарвам ежедневно, нали, с пациенти в COVID среда. Т.е. първите трябва да бъдат лекари. Но много хубаво би било хората не само да приказват, а да покажат. Аз абсолютно вярвам на ваксините. Смятам, че това е решението на въпроса. Така че личният пример и информацията са двете оръжия, с които разполагам. Като бивш министър на здравеопазването ви питам, в момента всичко под контрол ли? Ако вие бяхте сега на този пост, нещо друго бихте ли направили по-добре? Това ще бъде изключително нескромно. Аз не познавам в детайли работата. Знам я от телевизора. Винаги могат да се направят нещата и по-добре, винаги могат да се направят и по-зле. Нали? Момента е, в който не трябва да мислиме кой какво можел да направи по-добре, а всеки да даде своята помощ. Аз се опитвам в функцията, която имам, първо като директор на лечебно заведение на мястото си, където работя, да бъдат нещата окей. И второто, нали, от гледна точка на историята, която имам и това, че ме приемате като някаква популярна личност, да кажа истината на хората и да не се плашат, да не вярват на слухове. Между другото, то се води една много сериозна битка международна. Нали, много интереси са включени. И много пъти хората стават заложници на невероятни сценарии, нали, които... Да, аз за това ви благодаря за това участие, за този разговор с вас в момента, защото той наистина е важен, що се отнася и до експертизата ви като лекар. И наистина на финала имате ли, как да кажа, най-голям страх именно като лекар и за предстоящите дни и седмици? Предстоят, примерно, сега празници. Какво ще кажете на хората? Ми да се радват, да се обичат. Нали? Празниците са време за любов и за щастие. Какви страхове да имаме? Значи ние минахме през един много труден период. В момента го караме, вижда се светлината в тунела. Естествено, че първо като започнат вакцинациите, ще намалеят нещата, заболяванията. Ще дойде след това топлото време. Вие видяхте какво се случи между юни и август, когато почти никой не спазваше забраните, но само слънцето и топлината доведоха до значително намаляване на и нямаше такова разпространение. Важно е да не утрепяме и летния сезон и следващата година да не сме пак в такава ситуация. Мене страха не ми е от ваксината. Мене ми е страха кога ще ги получиме и в какво количество и дали ще ги организираме. Това ми е страха. Тоест, аз съм от хората, които го искат това нещо, а не да се плашат от това, че ще дойде. Благодаря ви. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че го направихме точно в моментите, в които и сега много хора, виждайки новия щам, за който се заговори от Великобритания, възникнаха някакви притеснения на границата на паниката. Да внесем още малко успокоение. Не е никак излишно в тази ситуация. Трябва да бъдем предпазливи, но не и страхливи. Благодаря ви. Заговорихме с вас за електронните рецепти, електронното здравеопазване. Сега ще продължим тази тема в нашия ефир, защото електронните рецепти и електронните направления бяха одобрени, знаете, от правителството. Та всеки общо практикуващ лекар ще може да ги издава вече. Това обаче няма да замества и физическия преглед на пациенти от лекар. Освен при пациенти, заразени с коронавирус или при болничен престой. Готови ли са обаче аптеките да стартират веднага този начин на работа и ще има ли затруднения и какви забавения? Включваме сега София Цветкова подробностите от нея. Здравей!
Здравейте! Краен срок за цялостно въвеждане на електронните рецепти все още няма. Затова продължава и въвеждането на рецепти на хартия. А как ще функционира системата и ще има ли евентуални затруднения? Ще разберем от Антон Вълев, председател на Националната аптечна камара. Добро утро! Как ще работи системата и имат ли готовност аптеките за работа с електронни рецепти? Към текущия момент в процеса на подготовка, освен на публикуването на наредбата, която казва, че се въвеждат електронните рецепти, с ултимативен срок до май месец 2021 следващата година, всички да преминат към отпускане на лекарства само единствено по електронни рецепти, с изключение на някои групи лекарства. Към текущия момент за пръв път правителството подходи по един правилен начин. Първо се стартира Националната здравна информационна система, тази, която трябва да обработва информацията, и постепенно, както казахме, до май месец ще се включат лекарите и аптеките. Каква ще е разликата с сегашния процес? Само по себе си за пациента няма да има голяма разлика. Той така или иначе трябва да отиде на лекар, след което трябва да се появи в аптеката, за да получи лекарства. Разликата е обаче, че няма да пренася хартиен документ, няма да е необходимо фармацевта да разчита понякога неразчитаеми лекарски почерци, ще се намалят съществено възможности за грешка, но най-важното нещо, ще имаме пълна информация вече какви лекарства се движат, на кого са изписани, кога са изписани, какви лекарства са отпуснати от аптеките, и ще има пълна информация по отношение на пълния обем лекарства в системата, което към момента всъщност няма. Кога можем горе-долу да очакваме аптеките активно да заработят по този начин? По мои най-такива субективни преценки, според мен наредбата ще промени на няколко пъти в движение, но така или иначе срока май месец следващата година е напълно реалистичен да влязат немалка част от аптеките в тази система. Трябва обаче да се предвиди финансиране за някои от елементите. Към текущия момент има няколко различни предложения. Те подлежи все още на обсъждане и на приемане. Има малко по-скъпи варианти, има малко по-евтини варианти. Най-общо казано, ако вие сте пациента, появявате се тук при нас в аптеката, давате си лична карта или се идентифицирате с ЕГН или с специален код, който е дал вашия лекар. Ще има възможност този код да го получите на SMS, на някакво съобщение, така че въобще дори да не се опитвате да запомните нещо, особено ако не сте вие пациента, сте преносител, т.е. примерно става въпрос за лекарства, за детето ви, за някой ваша роднина. Вие получавате кода на съответната рецепта, идвате при нас, сканираме кода и фармацевта директно достъпва точно конкретна тази рецепта и я изпълнява. В Пловдив и Русе, например, разбрахме, че нямат никаква готовност за работа с електронни рецепти. Как стои въобще въпроса извън София? Тя, системата е еднаква за цялата страна. Ако питате към този момент, кой от колегите е готов да започне веднага да изпълнява електронна рецепта, никой. Защото системата реално към вчерашна дата стартира с националния сървър. От тук нататък подлежи включване. Хубавото е, че през цялото време в този процес на разработване на Националната здравна информационна система в частта и за електронна рецепта се работеше през цялото време с фирмите, разработчици на аптечен софтуер, и те паралелно с това развиват своите си модули, така че аз лично не виждам някакъв казус към текущия момент. Да, не, ако днес дойдете, няма да ви изпълним електронна рецепта, но то всъщност още няма кой да ви издаде. Благодаря ви за това. За улеснение на пациентите, аптеките, които работят с електронни рецепти, ще бъдат обозначени с стикер на входа. Хриси, към теб. Благодаря ти, Софи. А сега нещо за любителите на зимните спортове. Пампорово откри зимния сезон в събота в условията на пандемия и при стриктни противоепидемични мерки. По-голяма част от ски зоната работи, след като беше обработена и с изкуствен сняг. Курортът очаква своите гости, но тази година ще разчита основно на български туристи. За очакване от ски сезона, мерките в ски зоната, хотелите, ски гардеробите и за всичко важно, сега от Пампорово включваме Величка Петкова. Добро утро!
Добро утро от Пампорово. Ние се намираме на плац Студенец в ски зоната, която вече работи от събота. Тук в момента няма много хора, защото все още е много ранен часа, но въпреки това лифтовете вече са пуснати и наистина ски зоната очаква своите скиори. До мен е директорът на Пампорово Мариан Беляков, който веднага искам да запитам. Господин Беляков, каква е равносметката ви от този първи уикенд след откриването на сезона? Ако има нещо радващо от първия уикенд е това, че в крайна сметка успяхме да стартираме с няколко доста добре подготвени писти. Все пак сезона по някакъв начин тръгна, колкото и да е в неприятна ситуация. Имаше много хора, за което всъщност искам съвсем искрено да благодаря на всички тези хора, че все пак дойдоха, биха този път до тук, покараха по пистите и видяха всичкият този труд, който пък ние сме положили от другата страна. Изпъкнаха един-два проблема, които може би е добре да ги отнесеме в момента или поне да ги сложиме на масата. Един от тях е проблема с туалетните, тъй като заведенията са затворени. Може би трябва да се помисли за някакъв режим, в който да има достъп до туалетните в заведенията, било той с разни преграждения около тях, за да не могат хората да ползват на практика други услуги вътре. Но това е голям проблем, който следва да се реши. Въпреки това ние сме поръчали няколко химически туалетни. До края на тази седмица ще ги инсталираме, но смятам, че добре е да се помисли да има достъп до туалетните в заведенията. Другото, което смятам, че е също добре да се помисли всички заведения, които имат отвън маси, а в същото време предлагат кетеринг, който се доставя през прозорците, да бъде достъпен за хората като кетеринг и поне да могат да ползват масичките, да се подпират на тях и да си изпиват чаевете на тях. Да ви попитам, в хотелите какви мерки взехте? Тук в ски зоната разбрах, че се дигитализирате, т.е. със специални устройства могат да се купуват картите? Да, картите могат да се купуват вече много лесно. На буквално 2 минути игра с мобилното устройство, което ни е в ръцете. Получаваме един QR-код и отиваме и го сканираме на едно устройство, което веднага ни издава картата, без какъвто и да било допир на пари, банкови карти и така нататък. Така че от тази гледна точка тази дигитализация върви и се приема много добре от хората. Хотелите също спазват абсолютно всички мерки, които идват от заповедта на здравния министър. В тясно сътрудничество също така с министъра на туризма, който очакваме към 11 часа днес тук на място да инспектира курорта. Оттам срещаме разбиране, много добра реакция за всичко, така че работим много добре и с двете министерства. Само секундичка, бих искала да представя един собственик на ски гардероб, господин Масурски. Вие какви мерки предприемате в гардероба? Ние също предприемаме всички предписания, които са от РЗИ. Спазваме дезинфекцията, разстоянието между туристите, за което ги молим и всички, които от сега ще дойдат, да спазват всички тези мерки, да се пазим взаимно. Защото курорта предлага условия за ски, но трябва всичките да спазваме условията за безопасност. А в ски училището какви мерки ще прилагате? Ски училището също, групите няма да са големи. Повече от 6-7 човека предлагам смятам, че няма да се събират и пак на разстояние, оборудване с маски всичките на лифта, особено когато са, трябва да задължително с маска. Добре, благодаря ви. Тук имаше и още един човек. Това е господин Рачков, който е шеф на ски зоната. Господин Рачков, аз искам да ви попитам, тази година ще има ли ски патрули в Пампорово? Разбира се, че ще има ски патрули. Както знаем всички, ски патрулите се грижат за обезопасяване на пистите, навсякъде има обезопасителни душеци, мрежи няколко вида, А, Б, С мрежи. Също, което патрула съблюдава за безопасното каране на туристите и същевременно за спазване на разстояние тук на ски пистите и на... С една дума ще следят и за противоепидемичните мерки. Разбира се, разбира се. На турникетите винаги ще има хора, които да съблюдават, да не се събират хора повече на едно място. Разстояние да има, да бъдат с маски. Навсякъде има дезинфектанти. Всичките разпоредби, които са от Министерството, се спазват на 100%. Ясно, тук лифтовете са открити, нямаме кабинка. На самите лифтове как пускате хората?
спазва се нужното разстояние. Вече на самите лифтове могат да сядат хората, както си решат. Добре, много ви благодаря. И сега бих искала в заключение да кажа, че тук наистина в 11 часа очакваме министъра на туризма Марияна Николова, която ще инспектира как се спазват противоепидемичните мерки в Пампорово и ще има среща и с журналистите. Ние продължаваме да следим ситуацията от тук, от Пампорово. Към теб, Кристина. Благодаря ти. След като в Банско откриха ски сезона, това се случи вече и в Пампорово при спазването на противоепидемичните мерки. А сега за нещо, което ви обещахме от самото начало на нашето предаване, ще ви разкажем в следващите минути. Рядко астрономическо явление ще може да се наблюдава днес, веднага след залез Слънце, сближаване на планетите Юпитер и Сатурн до такава степен, че човек ще ги вижда като една ярка звезда на небето. Астрономи поддържат тезата, че Витлеемската звезда, отвела влъхвите до новородения Исус, е всъщност едно такова сливане на двете планети. Това ли ще наблюдаваме и тази вечер? Това ще попитаме сега Пенчо Маркишки, физик в Института по астрономия към БАН. Здравейте, добро утро. Здравейте. Наистина ли е толкова рядко се случва това явление? Веднъж на около 20 години се случва, като сближаването на двете планети е различно. Този път имаме късмета да ги наблюдаваме на отстояние само 6 дъгови минути, т.е. много близко. Видимо ще изглеждат наистина като че ли почти се допират. В повечето случаи се разминават на около 1 градус, т.е. колкото е два пъти диаметъра на Луната, гледана с невъоръжено око. Пак такова близко разминаване ще има чак през 2080 година, март месец. Само тази вечер ще можем да ги наблюдаваме по този начин, като една звезда? Явлението протича бавно, тъй като двете планети се местят по небето бавно, особено Сатурн, който е доста така бавен, видимо, на фона на звездите. Така че няколко вечери подред, около 21-ви. Тази вечер е кулминацията на явлението, но можем да наблюдаваме това и да кажем вторник, сряда, което между другото е добре, защото метеорологичните условия в момента не позволяват никакви наблюдения. И бидейки възможно няколко вечери подред да наблюдаваме това явление, има шанс да се случи поне една ясна нощ. Всъщност, аз казах след залез Слънце, но има ли точен час, в който е най-добре да погледнем към небето? Това е когато полумрака напредни достатъчно, че да почна да се виждат ярките звезди и планети. От около 18 часа до 18.30 минути за градове, до които има възвишение планини или хълмове някакви в посока югозапад, както между другото и София. Градове или наблюдателни позиции, където са с открит нисък хоризонт в посока югозапад, може да се проведат наблюдения до към 19 часа някъде. С невъоръжено око, да. При ясно небе ще можем да видим. Може, с невъоръжено око са видими всички планети от Меркурий до Сатурн и всъщност те за това са и познати още от древността, но с телескоп ще бъде много атрактивна гледката, особено ако се наблюдава с увеличение около 400 и повече пъти, тъй като двете планети ще са видими както в детайли, заедно с техните спътници и с пръстена на Сатурн и видимо разположени една до друга в рамките на окуляра, в рамките на полето на телескоп. Едва ли само в нашата страна ще може да се наблюдава? Има ли разлики на Балканския полуостров и Европа това явление? Само от крайните северни ширини на планетата ще бъде по-затруднено наблюдението, тъй като щом са в посока югозапад, значи с приоритет като удобство са по-южните ширини на планетата. Ние попадаме в една сравнително добра географска ширина, така че ще можем да го наблюдаваме добре. Може би хората от Сибир, Канада, някъде там високо, във високите северни ширини, те ще имат по-скоро проблеми. Има ли нещо мистично във всичко това? Защото аз вече споменах, че някои свързват това явление с Витлеемската звезда от преди 2020 години. Вярно ли? Това всъщност е едно от предположенията. Витлеемската звезда като явление не е ясно какво е било, тъй като няма никъде точно описание на самото астрономическо явление. В 1623 година, по времето на Галилей и Кеплер, двете планети Юпитер и Сатурн отново се събират, дори са били малко по-близко, отколкото са сега според симулация, която правим с модерен софтуер. И се предполага, че тогава са предположили астрономите в 17 век, че може би става дума за такова явление, което било изтълкувано като Витлеемска звезда. Има обаче още няколко възможности, като да кажем съединение или това е пак видимо сближаване на Венера и Юпитер, които са по-ярки и по-атрактивни и привличат повече погледа към небето, но стават по-често веднъж на 2 години, а понякога даже и 2 пъти в 1 година. А също може да бъде сближаване на Луната с някои от ярките планети, може също да е било и комета. Няма информация.
всъщност, като казвате за това сближаване, колко често се случва планети да застават по този начин, че да изглеждат от Земята като една звезда? Кое е най-честата комбинация, ли, така да попитам? Венера и Юпитер, както ви казах, на около 2 години веднъж, защото явлението не е периодично, случва се апериодично. Например, сега през на 13 юли тази година ще имаме съединение на Марс с Венера, т.е. двете планети Марс и Венера ще изглеждат видимо близки, ще се наблюдава, макар и малко трудно, след зари Слънце вечер. По някакъв начин това влияе ли и на хората, а и на някакви процеси и на Земята? Това сливане или просто е нещо красиво, което можем да наблюдаваме? Това е нещо красиво, което можем да наблюдаваме, тъй като това е видим ефект. Реално планетите в пространството са си много раздалечени, тъй като Юпитер и Сатурн се обикалят по своите орбити. Тези в това време, например, Юпитер е на разстояние около 880 милиона километра от нас, а Сатурн почти двойно повече, на 1 600 000 000 километра. Тоест, те в пространството са много раздалечени, но ние ги виждаме в права линия от наша гледна точка. Но не може по никакъв начин това да повлияе на Земята или пък на нас, казвам. Питам ви, ние преди малко и преди започна нашия разговор, аз ви споделих, чухме вече оплаквания, че тази нощ много хора не са могли да заспат, така както влияе Луната, например, при пълнолуние на някои организми. Възможно ли сега заради планетите и тази подредба също да има такива влияния? Не, тяхното влияние е много нищожно малко, тъй като разстоянието от тях е огромно, както казахме, стотици милиони километри. Тези светила, небесни светила, които най-много ни повлияват тук на Земята, са Слънцето и Луната. Слънцето с мощната се гравитация, която държи цялата Слънчева система в орбита около себе си, и Луната, която пък е най-близкото гравитиращо около Земята тяло. Все повече хората се интересуват от това, което се случва в звездното небе и се обръща повече внимание. Тази година станахме свидетели на суперлуни и прочие. Всъщност, кое е нещо, което вие бихте отличили като най-значимо събитие астрономически? За мен е появата на кометата C2020F3 Неолайс, която наблюдавахме с невъоръжено око през юли. Това беше голяма атракция, тъй като от 2002 година не се беше появявала комета със сходна яркост. Тогава 2002 година, април месец, премина кометата Икея-Занг. Така че цели 18 години почти не бяхме виждали комета с такава висока яркост и тази изненада стана благодарение на факта, че кометата Неолайс през юли изхвърли голямо количество прах от нейното ядро, което беше осветено от Слънцето и така тя придоби висока яркост, позволяваща да бъде лесно забелязана. За нашите зрители да припомня, кометата се наблюдаваше от около 7 юли рано сутринта, а някъде след около 11-12 юли беше видима и вечер, както сутрин, така и вечер. Но едни от нещата, които изключително много така будят и зрителският интерес, хората искат да видят, това са лунните затъмнения, слънчевите затъмнения. Неща, които ние не можахме да наблюдаваме, например, слънчеви затъмнения от нашата страна, видяхме луни такива, макар и не. Лунните затъмнения тази година бяха 4 от полусянката на Земята, така че не бяха атрактивни. Да. Слънчеви затъмнения имаше... Не бяха атрактивни за вас. Сигурно за някои хора са били много чисто научна гледна точка, може би не чак толкова. Когато лунно затъмнение от полусянката на Земята, всъщност не се наблюдава визуално кой знае каква промяна в вида на лунния диск, само се появява едно леко понижаване на яркостта в единия край на Луната. За разлика от това, през идната година, през 2021, ще има 2 пълни лунни затъмнения, от които обаче, за съжаление, нито едно няма да е видимо от нашата страна. Едното ще бъде на 26 май, което съвпада и с суперлуния тогава. Ще бъде видимо от Тихоокеанския регион, Австралия, Източна Азия, западната част на Северно-Южна Америка. И другото, което е частично, но с голяма фаза, т.е. почти пълно, ще бъде на 19 ноември, видимо пак от Тихоокеанския регион. А нещо, което ние ще можем да наблюдаваме от нашата страна, какво може да бъде то за следващата година? За следващата година условията са много добри за метеорните потоци Персеиди и Геминиди. Персеиди, знаем, се наблюдава в нощта 12 срещу 13 август. Традиционно всяка година Земята минава през метеорни роеве, останали след една комета, след преминаването на една комета, наречена 109 Песо и в Тътъл. Геминиди пък са най-интересният, най-атрактивният зимен поток, който се наблюдава в нощта на 13 срещу 14 декември, както и тази година беше, но за съжаление се случи при облачно време. Така че едната година я предлага добри условия за тези два потока, които са най-атрактивни. От чисто научна гледна точка, какво вие си пожелавате да може да се случи в науката за до година? Виждаме, че все повече човечеството поглежда към космоса.
Ами нови открития в областите, в които колегите се занимават, примерно екзотични видове звезди, взаимодействащи си с различни по тип компоненти, които влизат в сложни гравитационни и други взаимоотношения помежду си, като обменят вещество, примерно и така нататък. Това са все интересни материи, галактики с активни ядра, са предмет на интерес в астрофизиката. Също така се очаква през 2021 година да бъде изстрелян най-сетне големия телескоп, космически телескоп Джеймс Уеб, което е събитие очаквано с огромно нетърпение от цялата астрономическа общност по света. Този телескоп може би ще постави нова ера в астрономията, тъй като с неговите възможности се очакват голям брой интересни нови открития. А космическия туризъм как го виждате и кога? Космическия туризъм може би малко по-нататък, до година единични случаи може и да има. Но ако говорим за масов туризъм, примерно от екип от няколко човека, мисля, че още не е времето за това. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Да кажем отново тази вечер след 18 часа, при ясно време, разбира се, ще можем да видим Юпитер и Сатурн толкова ярко, че ще ни изглеждат като една звезда. Така че погледнете към небето, може би ще ви представлява интерес и нещо, което може да запомните. Сега обаче в нашата инициатива Сподели доброто ще ви покажем писателката Яна Борисова. Какви бяха нейните срещи с доброто през 2020 година? Вижте в интервюто на Ростислава Генчева. След успеха на нейните малка пиеса за детска стая, Приятно страшно, Хората от ОС и филма Безкрайната градина, всичките под режисурата на Галин Стоев, след преводите на драматургичните и текстове на всички европейски езици, след наградите Икари Аскер, през 2020 година Яна Борисова написа и издаде първия си роман, наречен Чудна лятна нощ. Обстоятелствата, при които ми се наложи да работя тази година, ме върнаха към няколко мои текста, които бяха започнати преди време и по някаква причина, не помня вече по каква, съм ги изоставила Чудна лятна нощ, един от тези текстове. И аз се върнах към нея и я завърших в началото на годината, когато трябваше да бъдем заключени по домовете си. И тогава я довърших и доста я промених. Тя стана много по-автобиографична в много отношения. В края на годината Чудна лятна нощ се появява и оживява в музикален клип. С Стефан Владобров обичаме да казваме, че това е първата книга с музика в света. Не знам дали е първата, но е първата, която ние с него заедно правим. Един от главните герои в книгата е композитор и цялата история проследява процеса на създаване на едно музикално произведение. Има и писателка, която пише, но в случая ще се спра на него. Обади се на Стефан, разказах му за книгата, след това му я дарах и да прочете това, което бях написал. Той страшно много се запали и написа една прекрасна тема, която пък след това отиде в ръцете на Миленко Кошаров, който също е великолепен композитор и пианист, с който аз имам честа да работя в театъра от известно време. И той направи една великолепна оркестрация. Вдъхновител и провокатор на тези творчески срещи около Чудна лятна нощ е режисьорът Димитър Коцев-Шошо, който е редактор на книгата. Към имената на целия звезден екип се прибавят и тези на сценографа Никола Туруманов и художника Кирил Златков, които в момента подготвят специално бутиково издание, което ще се появи в началото на следващата година. Тази книга е моя поклон към всички хора на изкуство, към всички артисти, заради които света има и светла страна, има и красива част. И ако ги нямаше тях, общо взето ще остане едно доста пусто и страшно място, което се налага да оцеляваме. Те ни дават алтернатива на злото. И аз смятам, че това е смисъла, заради който ние всички, които занимаваме с изкуство, продължаваме да го правим и не трябва да спираме. Пожелавам си просто да имаме възможност да го правим. Яна Борисова пише Чудна лятна нощ, желание да откъсне читателите си от тревогите, да ги накара да се усмихнат и да станат поне малко по-уверени. През романтичната история на своите герои, тя споделя собственото си вълнение и вдъхновение от изкуството, което има силата да променя. Аз имам лична необходимост някакси да дам глас и вид и лице на всичко това, което не се вижда. Винаги съм писала за това, винаги това ме вълнувало. Винаги са ме занимавали тихите хора.
на изказаните неща. Едно от хубавите неща, което се случи по време на тази година, е, че българите започнаха по-лека по лека, малко по-смело да говорят за чувствата си, за страховете си. Аз мисля, че това е много терапевтично за нас като нация, защото това са неща, които не само, че те учат да ги изказваш и да не се превръщат в отрова вътрешна за теб самия, ами ти помагат да разбереш, че не си сам, че не си самотен, че има други като теб. И най-вече това е един процес, който учи всички ни да развием чувство на емпатия, нещо, от което нацията не има много голяма необходимост. И въпреки тревожната и трудна година, Яна Борисова продължава да вярва в добрите герои, защото в нейният нежен и изпълнен с красота свят те винаги побеждават. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Споделяме доброто, споделете го и вие с нас, за да може пък ние да разкажем вашите истории. А сега какво ще ви разкажат и покажат Мария и Стефан 100% будни, ще разберем. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Много добри новини, разбира се, имаме и ние днес. Ние също ще си говорим за голямата конюнкция на ние две звезди, само че с доктор Влади Божилов. И ще имаме едно извънредно гостуване при нас на една от лицата на Българска национална телевизия, обичаният от всички, Жоро Любов ще бъде при нас. Гол, както майка го е родила, и ще си говорим само за него. Имаме много предизвикателства за него, така че наистина съветваме никой да не изпуска този разговор. След това ще продължим с нещо изключително важно. С доктор Семечиев ще си говорим за новият щам, който знаете от известно време циркулира в Великобритания. Именно за това беше наложена блокада там. Ще говорим и за това дали ваксините биха ни спасили от този нов щам и всъщност ще се наложи ли да се вакцинираме всяка година. И най-важното, какви изследвания трябва да си направим след като сме прекарали COVID-19. Разбира се, има още много интересни теми. Ще си говорим и за космоса, възхода на SpaceX или Blue Origin, за възхода още на частните така космически компании. За динозаврите ще си говорим. За нов български психотрилър филм на прага. Въобще страшно много неща има днес. Добре, благодаря ви. Логично някои от темите в деня започва, продължават и при Мария и Стефан 100% будни, така че останете с БНТ. Първо обаче Юлия Наева с новините по света и у нас. Хубав ден, до утре точно в 6.